16 глава. Сигурно има важна причина, сигурно има сериозна причина, повтаряше си Кал, докато съчетаваше обедната си почивка с свои проучване за родствената връзка Хокинс, Блек. Това бе нещо ново, врата, за чието съществуване не бяха подозирали, за да се опитат да отворят. Казваше си, че е трудоемка работа, от съдбовно значение, заради която през последните няколко дни с Куин нямат време да се видят. И двамата бяха твърде заети. Нямаше начин. Освен това, може би моментът бе подходящ да си починат един от друг. Нещата да се поуталожат. Както бе казал на майка си, сега не бе време за сериозно обвързване, време за любов. Защото щом човек се влюби, неизбежно следваха големи, значими събития, променящи живота. А той имаше достатъчно важни събития, за които да се тревожи. Сипа храна в купичката на лъмп, чакащ закуската си с обичайното невъзмутимо спокойствие. Както всеки четвъртък, Кал бе заредил пералнята, а преди това бе извел лъмп на сутрешна разходка. Продължи с всеки дневните си сутрешни занимания и с първата чаша кафе в ръка, извади кутия мляко. Когато понечи да си налее, се сети за Куин. Нискомаслено, поклати глава той. Може би точно сега тя приготвяше своята зърнена закуска. Може би стоеше в кухнята си, вдъхваше аромат на кафе и мислеше за него. Гледката, която си представи, бе примамлива и тъкмо посягаше към мобилния си телефон да й позвани, когато чу звук зад себе си и се обърна. Гейч тъкмо изваждаше чаша за кафе от шкафа, който бе отворил. Стряскаш се. Не те чух да влизаш. Беше потънал в любовни блянове. Имам да мисля за много неща. Особено за любов. Отдалеч си личи, Хокинс. Като започнем от тези тъжни, влажни очи. Пази своите, Търнър. Гейч само се усмихна и наля кафе. Налапал си въдицата. Сложи пръст в крайчеца на устата си, извит като кука. Няма грешка. Завиждаш, защото скоро не ти е излизал късметът. Няма спор. Гейч отпи глътка чисто кафе и с босия си крак потърка козината на лъмп, докато кучето бе изцяло съсредоточено върху закуската си. Не е обичайният ти тип. А? Раздразнението пропълзя по гърба на Кал като гущер. Какъв е обичайният ми тип? Почти като моя. Момиче за лек флирт, без много мислене, без обвързване и тревоги. Кой може да ни вини, предвид всичко? Гейдж взе кутията с зърнена закуска и пъхна ръка вътре. Но тя не се вмества в калъпа. Умна е, сериозна и носи голям топ дебело въже в джоба си. Вече е започнала да те омотава в него. Не ти ли дотяга понякога от този цинизъм, който носиш със себе си навсякъде? Реализъм, поправи го Гейдж, докато хрупаше зърнена закуска. Помага ми да приемам нещата по-леко. Тя ми харесва. И на мен. Забравил за млякото, Кал си взе шепа от купата, в която бе сипал закуската. Каза ми, че е влюбена в мен. Бързо напредвате. А после изведнъж става прекалено заета, а ти спиш сам, приятел. Казах ти, че е умна. За Бога, Гейдж. Пронизаха го две стрели на обида, едната, към самия него, другата, към Куин. Тя не е от тези жени. Не използва хората по подобен начин. И го знаеш, защото я познаваш много добре. Да. Всяка следа от гняв изчезна, когато осъзна тази проста истина. Просто я познавам. Наистина. Е, може да има десетки, стотици неща, които не зная за нея, но зная коя и що за човек е. Нямам представа дали до някъде е, защото всички сме свързани, но е вярно. Още когато я видях за първи път, нещата се промениха. Не зная как. Нещо се промени в мен. Е, подигравай се колко си искаш, но това е положението. Ще кажа само, че си късметлия, проговори Гейдж след миг. Че се надявам връзката ви да потръгне. Никога не съм вярвал, че някой от трима ни може да има шанс за нещо нормално. Свира мене. Нямам нищо против да се окаже, че греша. Освен това, този влажен поглед страшно ти отива. Кал повдигна средния си пръст от купата във въздуха. Да ти се връща, каза Фокс, когато влезе и тръгна право към хладилника за Кока-кола. Какво става? Пак ще пресушиш Кока-колата ми, а никога не донасяш една-две нови кутии. Миналата седмица купих бира. Гейдж каза да намина тази сутрин и очаквам да пия на кола, по дяволите. Казал си му да намине. Да. И така, Одел, Кал е влюбен в онази блондинка. Не съм казал. Кажи ми нещо,
което да не знам, отвърна Фокс, отвори кутията и отпи глътка. Не съм казал, че съм влюбен. Фокс спокойно отмести поглед към Кал. Познавам те откакто се помня, зная какво означават малките бляскави сърчица в очите ти. Страхотно е. Сякаш е създадена за теб. Той казва, че не била обичайният ми тип, а ти твърдиш, че е създадена за мен. И двамата сме прави. Не е от типа, който обикновено търсиш. Фокс отпи още газирано и взе кутията с зърнена закуска от Гейдж. Защото никога не си искал да откриеш жена, която истински ти пасва. Тя е идеалната, но се появи изненадващо. Връхлетя те от засада. Нима станах толкова рано, за да дойда да си говорим за любовния живот на Кал? Не, просто интересна странична тема. Събрах малко информация, докато бях в Чехия. Слухове, главно легенди, които проследих, когато имах време. Снощи ми се обади един експерт, затова те повиках тук. Мисля, че успях да идентифицирам копелето, което носи голямото зло. Седнаха на кухненската маса на кафе и сухи зърнени топчета, Фокс, облечен с един от официалните си костюми за съда, Гейдж, с черна тениска и свободен панталон, а Кал, с дънки и памучна риза. И заговориха за демони. Направих обиколка из малки затънтени села, започна Гейдж. Винаги съм отделял време да опозная местната култура и може би да забърша някоя местна фуста, докато трупам чипове за покер. Кал знаеше, че се занимава с това от години. Проучваше всяка мълва за дяволи, демони и необясними явления. Винаги се връщаше с някаква история, но нищо, което да се вписва в профила, така да се каже, на техния проблем. Говореше се за стар демон, който можел да приема различни образи. Там приказките за въркулаци са много популярни и отначало помислих, че това е поредната. Но не ставаше дума за прегризани гърла и сребърни куршуми, а за създание, което преследвало хора, превръщало ги в свои роби и се хранело от. Няма точен превод, но най-доброто обяснение, което получих, беше човешката им същност. Как се хранело? Това е неясно, твърде. Загадъчно, както повечето легенди. Не от плътта и кръвта им, не с зъби и ногти. Разказваха, че този демон, или същество, можел да обсебва умовете на хората и душите им и да ги доведе до лудост, да ги кара да убиват. Може би има връзка с нашия случай, реши Фокс. Прозвуча ми толкова познато, че трябваше да го проуча. Нагазих в дълбоки води, в онзи регион е пълно с подобни истории. Но там, сред възвишенията, на място, което силно ми напомняше за дома, попаднах на нещо. Нарича се Тмави, в превод, мрак. Мракът. И тримата си спомниха за онова, което бе изригнало от земята под свещения камък. Явявал се като човек, който не е човек, ловувал като вълк, който не е вълк. И понякога приемал образ на момче, което подмамвало жени и деца в гората. Повечето никога не се връщали, а които се върнали, били вече луди. Семействата им също полудявали. Избивали се помежду си, самоубивали се или посягали на съседите си. Гейдж направи пауза и стана да вземе кафеварката. Узнах част от това там, а и намерих един свещеник и той ми даде името на професор, който изучава и пише статии за източноевропейската демонология. Снощи този професор се свърза с мен. Твърди, че същият демон, не се бои да използва думата, бродил из Европа векове наред. И вечно бил преследван от мъж, когато смятали за друг демон, магьосник или просто човек с мисия. Според легендите, при схватка между тях в гората магьосникът бил смъртоносно ранен и демонът го изоставил, смятайки го за мъртъв. Това според професор Линц било грешката му. Дошъл някой, малко момче, на което магьосникът предал силата си, преди да умре. Какво станало по-нататък? Попита Фокс. Никой не знае със сигурност, дори професор Линц. Легендите твърдят, че съществото изчезнало, преселило се другаде или умряло някъде в началото или средата на 17 век. Когато се е качило на проклетия кораб за новия свят, добави Кал. Възможно е. Както и момчето, продължи Кал, или мъжът, в който се е превърнало, или негов наследник. Но в един момент почти е успяло да го унищожи, видях това. Него и жената. Колибата. Той държеше окървавен меч и знаеше, че почти всички са мъртви. Не е могъл да го спре и е предал силата си на Дент, който на свой ред е опитал отново. Тук. Какво предаде на нас? Попита Фокс. Каква сила? Да не хващаме настинка изчупените кости да зарастат от само себе си?
Каква полза имаме от това? Ще бъдем здрави и силни, когато се изправим срещу него. Виждам проблясъци, всички ги виждаме по някакъв начин. Кал приглади косите си. Не зная. Но сигурно е нещо важно. Трите части от камъка. В тях трябва да има някаква сила. Просто до сега не сме разбрали каква. А времето напредва. Кал кимна на Гейдж. Трябва да покажем камъните на другите. Заклехме се, трябва всички да сме съгласни и тогава да го направим. Ако не беше клетвата, щях. Вече да си показал своя на Куин, довърши Факс. Да, може би си прав. Струва си да опитаме. Може би сме нужни и шестимата, за да го съединим отново. Или когато се случи онова до свещения камък, амулетът се е разцепил, защото силата му е била нарушена. Унищожена. За теб чашата винаги е наполовина празна, Търнър, отбеляза Факс. Както и да е, опитът си струва. Съгласни ли сте? Аз, да. Кал погледна Гейдж, който свира мене. Защо не, по дяволите? Кал дълго се двуми по пътя към града. Нямаше нужда от повод да се отбие при Куин. Спяха заедно, за Бога. Нима трябваше да има предварително уговорена среща, специално разрешение или много важна причина да чука на вратата й, за да види как е. Да попита какво става, по дяволите. През последните два дни тя бе разсеяна всеки път, когато успяваше да се свърже с нея по телефона. Не се беше отбивала в центъра, откакто се бяха отъркаляли на пода в офиса му. И му бе казала, че е влюбена в него. Това беше проблемът. Трънчето в обувката, пръчка в колелото или някоя по-уместна аналогия. Беше му признала, че е влюбена, а той не бе отвърнал. Аз също, което тя твърдеше, че не е очаквала. Но мъж, който вярва, че една жена е искрена във всичко, което казва, живее в опасна самозаблуда. Сега тя го избягваше. Нямаха време за игри, наранени чувства и цупене. Имаше по-важни неща, заложени на карта. Бе принуден да признае, че именно за това не би трябвало дори да я докосва. А намесвайки секс в цялата бъркотия, още повече бяха усложнили и без това сложното положение. Трябваше да са практични, трябваше да са разумни. Обективни, добави той, когато спря пред квартирата им. Хладнокръвни, трезви. Никой от двамата не можеше да запази тези качества, когато правеха секс. При това адски вълнуващ секс. Пъхна ръце в джобовете си, докато вървеше към вратата й, и бавно извади едната, за да почука. Лудостта, която го обземаше, бе твърде далеч от обективността и практичността, но му се струваше оправдана. Тя отвори вратата. Косите й бяха влажни. Беше ги пригладила назад на лъскава конска опашка. Усети аромата на женски шампуан и сапун и тези ухания нахлуха в него, а мускулите му се стегнаха от възбуда. Носеше пухкави розови чорапи, черен памучен панталон и изкрящо розов пуловер с надпис. И Бог създаде жената. И то каква, помисли си Кал с благодарност към Всевишния. Здравей! Мисълта, че му се сърди, бързо изчезна, бе заслепен от лъчезарната й усмивка и кипящата й енергия. Тък му си мислех за теб. Влез. Господи, колко е студено. Писна ми от тази зима. Реших да се поглезя с чаша нискомаслен горещ шоколад. Искаш ли? Всъщност не. Е, все пак влез, че съм зажадняла. Тя се повдигна на пръсти за дълга, жадна целувка, а после сграбчи ръката му и го поведе към кухнята. Придумах си Пилейла да дойдат с мен в фитнес клуба тази сутрин. С Сиб беше малко трудно, но цифрите помогнаха. Не се случи нищо странно, ако не броим опита на Сиб да заеме сложна поза от йога за напреднали. Мат е доста добър в това впрочем. Иначе от два дни насам нещата са спокойни. Куин извади пакетче шоколад на прах, удари го в дланта си няколко пъти, за да избута сместа навътре, преди да го разкъса и да я сипе в чаша. Сигурен ли си, че не искаш? Да, продължавай. Тук кипи усилена работа, продължи тя, докато наливаше в чашата наполовина гореща вода, наполовина нискомаслено мляко. Очаквам да чуя нещо за семейната библия или каквото успее да изрови баба ми. Днес, може би, или най-късно утре. Междувременно съставихме родословни дървета по това, което знаем, и Лейла се опитва да изкопчи от роднини нещо за предците си. Разбърка сместа и я сложи в микровълновата фурна. Наложи се да възложа голяма част от проучванията на съучастничките си, за да довърша статията си за списанието. Все пак трябва да се плащат сметки. Тя се обърна, когато фурната извъня.
Какво ново при теб? Липсваше ми. Не бе имал намерение да го казва и определено не бе очаквал да започне с тези думи. Изведнъж осъзна, че това е първата му мисъл. Очите й добиха израз на нежност, сексапилните й устни леко се извиха нагоре. Приятно е да го чуя. И ти ми липсваше, особено с нощи, когато пропълзях в леглото около един сутринта. В студеното си, празно легло. Нямах предвид секса, Куин. Това пък откъде му хрумна. Аз също. Тя наклони глава в страни, не обръщайки внимание на звъна на микровълновата печка. Липсваше ми в края на деня, когато най-сетне можех да си почина от писане, когато престанах да мисля какво трябва да свърша и какво ще се случи. Ядосан си за нещо. Ще ми кажеш ли за какво? Куин се обърна към фурната, докато говореше, за да извади чашата си. Кал веднага забеляза знака, който тя даде на Сибил, която понечи да прекрачи прага на кухнята, но се оттегли безмълвно. Не зная точно. Той свали шубата си и я приметна върху един от столовете около малката масичка, която не бе там при предишното му посещение. Сигурно съм си помислил след онзи ден, след онова, което ми каза. Казах ти, че съм влюбена в теб. Това те кара дълбоко в себе си да потръпваш, забеляза тя. Може. Не аз започнах да те избягвам. Мислиш? Куин си поедах през носа и изсумтя. Е, явно имаш доста високо мнение за себе си и твърде ниско за мен, щом. Не, просто. Имах работа, задължения. Не вървя по петите ти, нито пък ти по моите. Нямах предвид това. Мислиш, че бих си играла с теб така? Особено сега. Ето къде е проблемът. Сега не е подходящ момент за лично обвързване. Ако не сега, кога? Попита тя. Наистина ли? Наистина ли смяташ, че можем да затворим личните си чувства в някое чекмедже, докато настъпи удобен момент? И аз обичам нещата да бъдат по местата си. Обичам да зная кое къде и затова ги слагам там, където искам да бъдат. Но чувствата и мислите са нещо различно от някакви скапани ключове за кола, Кал. Няма спор, но... И в моите чувства и мисли цари безпорядък като на бабиния таван, сопна се тя с все още нестихващ гняв. Така ми харесва. Ако нещата бяха нормални всеки ден, ако спокойно вървяхме по пътя си, може би нямаше да ти го кажа. Нима мислиш, че това е първото ми гмуркане в океана на любовните отношения? Бях сгодена, за Бога. Казах ти, защото. Защото мисля, може би особено сега, че чувствата са най-важни. Ако не ти харесва, жалко. Ще замълчиш ли за 5 минути? Очите й се присвиха до малки процепи. О, това ли искаш? Да. Факт е, че не зная как да реагирам, защото дори не съм си позволявал да мисля, че някога ще изпадна в такова положение. Как бих могъл, при тази заплаха, надвиснала над главата ми? Не мога да рискувам да се влюбя. Какво да разкрия на жената и какво да изпестя? И тримата с Фокси Гейдж сме свикнали да премълчаваме много неща. Да пазите тайни. Да, равнодушно каза той. Защото така е по-лесно. Как да мисля за любов, брак, деца? И дума не може да става за дете, което да живее в този кошмар. При свитите сини очи добиха ледено студен израз. Не си спомням да съм казвала, че искам да бъда майка на децата ти. Не забравяй с кого разговаряш, тихо каза той. Имай предвид, че съм нормален човек от нормално семейство. Мъж, който иска да се ожени, да отгледа деца, да изплаща жилище и да се грижи за голямото си мързеливо куче. Това бих очаквал, ако се обвържа сериозно с жена. Мисля, че ми го каза. Ще е безотговорно дори да си го помисля. По този въпрос сме на различни мнения. Аз смятам, че да гледаш толкова напред е като изстрел в мрака. В края на краищата, всеки от нас има право на собствени възгледи. Но ме разбери и нека бъдем наясно. Признанието ми, че те обичам, не означава, че очаквам годежен пръстен. Защото вече си носила такъв. Тя кимна. Да, още нещо, за което се питаш. Не е моя работа. По дяволите. Да, питам се. Добре, много е просто. Срещах се с Дърк. Дърк. Мълчи. Но устните й трепнаха. Излизах с него около 6 месеца. Чувствахме се приятно заедно. Мислех, че съм готова за следващата крачка в живота си и затова казах да, когато ми предложи да се оженим. Бяхме сгодени от 2 месеца, когато осъзнах, че съм направила грешка. Не го обичах. Харесвах го, да.
но и той не ме обичаше. Не ме разбираше. Напълно и си въобразяваше, че пръстенът, който нося, му дава право да ме съветва за работата, гардероба, навиците и кариерата ми. Имаше много дребни неща, които всъщност не са важни. Със сигурност нямаше да се получи, затова развалих годежа. Отново въздъхна, защото не бе приятно да си спомня колко голяма грешка е допуснала в нещо, в което знаеше, че може да бъде адски добра. По-скоро изглеждаше сърдит, отколкото съкрушен, което ме убеди, че съм взела правилно решение. Честно казано, и за мен беше тежко да знам, че съм постъпила правилно, защото това означаваше, че по-рано съм сгрешила. Когато му предложих да каже на приятелите си, че той е скъсал с мен, се почувства по-добре. Върнах му пръстена, събрах нещата си от апартамента му и той своите от моя, и се разделихме. Не те е накарал да страдаш. О, Кал! Куин се приближи и докосна лицето му. Не. Страдах заради положението, но не заради него. Това е само една от причините да зная, че не е бил голямата ми любов. Ако искаш уверение, че не можеш да разбиеш сърцето ми, просто няма да го получиш. Можеш, и за това вярвам, че чувствата ми към теб са истински. Тя обви ръце около врата му и впи устни в неговите. Навярно това те плаши. Потръпвам от ужас. Кал я притегли към себе си и хвана ръката й. Никоя друга жена не ми е причинила толкова главоболия, колкото ти. Радвам се да го чуя. Така си и помислих. Кал потърка буза в главата й. Иска ми се да остана тук така час-два. Докосна косите и с устни и се отдръпна назад. Но имам безброй неща за вършене, ти също. Знаех го, преди да намина, а го използвах като повод за къвга. Нямам нищо против някоя и друга къвга. Стига след това небето да се проясни. Той обхвана лицето из длани и леко я целуна. Горещият ти шоколад ще изстине. Обожавам го и студен. Онова, което казах преди, беше самата истина. Липсваше ми. Мисля, че ще мога да те вместя в натоварения си график. Тази вечер съм на работа. Можеш да наминеш. Ще ти дам още един урок по боулинг. Добре. Куин, трябва да поговорим, всичките. За много неща. Възможно най-скоро. Да, трябва. И още нещо, преди да тръгнеш. Фокс ще предложи ли работа на Лейла? Споменах му. Кал изруга под носа си, щом видя изражението й. Ще го попитам отново. Благодаря. Когато остана сама, Куин взе чашата си и замислено отпи от поизстиналия шоколад. Мъжете, помисли си тя, са толкова интересни създания. Си бил влезе. Всичко наред ли е? Да, благодаря. Никакъв проблем. Си бил отвори шкафа и избра малка кутия жасминов чай от запасите си. Ще споделиш ли, или да си гледам работата? Ще споделя. Беше се паникьосал, защото му казах, че го обичам. Ядосан или изплашен? Мисля, че по-малко от двете. По-скоро разтревожен, защото всички си имаме работа с страховити неща, а това е още един повод за страх. Най-големият, като се замисли човек. Си бил наля вода в чайника. Ти как се справяш? Чувствам се. Страхотно. Заредена с енергия, сякаш летя, а около мен проблясва златен прашец. Знаеш ли, здърк всичко беше. Куин прокара права линия с ръка във въздуха. А сега? Тя повдигна ръката си нагоре, после я спусна надолу и отново нагоре. Но докато ме убеждаваше, че това е лудост, той се впусна да твърди, че никога не би могъл да си позволи, поне така си въобразява, да мисли за любов, брак и семейство. Охо! Куин повдигна чашата си и продължи. Препускаше твърде бързо, за да забележи как потръпнах при думата брак. Тъкмо успях да се измъкна от това блато и ето го отново под краката ми. Нормално е да те побиват тръпки. Си бил отмери доза чай. Но не те виждам да бягаш. Защото ме познаваш. Харесва ми да бъда тук, където съм. Харесва ми идеята да измина този път скал, докъдето стигнем. Здравата е загазил, промърмори тя и отново отпи. Ти също, Кю. Но неприятностите винаги са ти подхождали. Повече от нов бутиков туалет. Куин вдигна телефона в кухнята при първото позвъняване. Ало. Здравей, Еси. О, така ли? Не, чудесно. Идеално. Толкова съм ти благодарна. Разбира се. Отново благодаря. Чао. Затвори с широка усмивка. Еси Хокинс ни е уредила достъп до помещенията в общината. Днес няма много работа на главния етаж.
Можем да влезем и да се поровим на воля. Ще бъде забавно, нали? Сухо каза Сибил, докато наливаше гореща вода за чая си. Въоръжена с ключ, Сибил отвори главната врата на старата библиотека. Тук сме, поне привидно, за проучване. Една от най-старите сгради в града, домът на семейство Хокинс. Но, включи осветлението. Търсим главно тайници. Скрити кътчета, в които никой не е надникнал. 3,5 века, отбеляза Сибил. Ако нещо бъде забравено за 5 минути, може да остане забравено цяла вечност. Куин нацупи устни, оглеждайки се наоколо. Модернизирали са я, когато са я превърнали в библиотека, но при построяването на новата някои от модерните елементи били отстранени. Не са върнали предишния й облик, но са се доближили до него. Имаше столове и маси и някой бе опитал да придаде старинна атмосфера с лампи антики, керамични съдове и резбовани лавици. Куин бе чула, че организации като Историческото сдружение или Градинарския клуб провеждат сбирките си тук. По избори пък ставаше секция за гласуване. Каменна камина, каза тя. Вижте, страхотно място за скривалище. Застана до нея и започна да побутва камъните. Освен това горе има таван. Еси каза, че са го използвали за склад. Все още държат там сгъваеми маси, столове и други подобни неща. Таваните са пълни с съкровища. Защо сгради като тази са толкова студени и страховити, когато са празни? Запита се Лейла. Тази не е празна, ние сме тук. Да започнем отгоре надолу, предложи Куин. Таваните са пълни с съкровища, повтори си бил след 20 минути, потънали в прах и паяжини. Не е толкова ужасно. Куин пълзеше до нея и се надяваше да открие незакована дъска на пода. Но не е и приятно. Лейла смело стъпи на сгъваем стол, за да огледа лавиците. Не разбирам защо хората смятат, че складовите помещения не трябва да се почистват редовно както всички други. Тук е било чисто. Тя е поддържала чистота. Кой? Понечи да попита Лейла, но си бил махна с ръка и смръщи вежди срещу Куин. Ан Хокинс. Ани момчетата й. Довела ги е у дома и е деляла тавана с тях. С тримата си сина. Докато пораснали достатъчно, за да имат своя стая на долния етаж. Но тя останала тук. Искала да е нависоко, за да гледа през прозореца. Макар и да знаела, че той няма да дойде, искала да гледа навън в очакване. Била щастлива, доколкото можела да бъде. И когато умряла тук, била готова. Куин седна на петите си. Мамка му, аз ли съм била? Сибил приклекна и се вгледа в лицето й. Ти ни кажи. Мисля, че да. Потърка чело. По дяволите, мъчи ме такова главоболие, сякаш съм изпила 100 маргарити на екс и в мозъка ми е забит шиш за лед. Видях всичко, нея, тях, в главата си. Ясно, сякаш бяха тук. Всичко премина като на бързи обороти пред погледа ми. Години за секунди. Но по-скоро го почувствах. И при теб е така, нали, само че в другата посока? Често, съгласи се Сибил. Видях я да пише в дневника и да мие лицата на синовете си. Видях я да се смее и да плаче. Видях я да стои до прозореца и да се взира в мрака. Почувствах. Куин сложи ръка на сърцето си, почувствах купнежа й. Беше. Жестоко. Не изглеждаш добре. Лейла докосна рамото й. Трябва да слезем долу, да пинеш вода. Може би. Да. Куин хвана ръката, която Лейла й бе подала, за да й помогне да стане. Може би трябва да опитам отново. Да извикам образите, да открие нещо повече. Ужасно си бледа, каза Лейла. И ръката ти е ледена. Твърде много ти се струпа за един ден, съгласи се Сибил. Не бива да се пресилваш. Не видях къде прибира дневниците. Дори и да ги е сложила някъде тук, не видях къде. 17 глава. Сега не бе моментът, реши Кал, да разговарят за разделен на 3 камък и претърсвания, щом Куин изглеждаше така развълнувана заради пренасянето си в миналото. Във всеки случай боулинг центърът не бе мястото за обменене на подобна информация. Хрумна му да повдигне въпроса, след като затвориха и тя го завлече в домашния си кабинет, за да му покаже схемата, която Лейла бе съставила, включваща времето, мястото, приблизителната продължителност и имената на участниците във всички инциденти, станали след пристигането на Куин. Забрави за всичко това, когато бе с нея в леглото, когато се движеха в един ритъм, когато всичко изглеждаше наред. После, докато лежеше сгушена до него, Кал си каза,
че е твърде късно за този разговор и че трябва да посвети на темата подобаващо време. Може би се залъгваше, но предпочиташе да мисли, че просто държи нещата да стават в подходящо време, на подходящо място. Бе уредил да почива в неделя, за да може цялата група да направи похода до свещения камък. Това според него бе подходящото време и място. Но природата провали плановете му. Когато синоптиците заговориха за наближаваща виелица, прие прогнозите им с недоверие. Знаеше, че грешат толкова често, колкото се оказват прави. Дори първите снежинки, които се посипаха в ранния предобед, не го убедиха. За трети път през сезона се задаваше виелица, а досега най-голямата бе донесла едва 20 см сняг. Не се разтревожи и когато следобедните състезания бяха отменени. Хората започваха да отменят всичко при първия сантиметър и се втурваха към супермаркета да се запасяват с хляб и туалетна хартия. И поради провалените сутрешни учебни занятия залата за електронни игри и барът бяха пълни. Но когато баща му влезе около 2 следобед и приличаше на снежен човек, Кал обърна повече внимание. «Мисля, че ще трябва да затворим», каза Джим спокойно. «Не е толкова страшно. Автоматите привличат обичайните клиенти, оборотът е добър. Имаме няколко запазени писти. Мнозина ще наминат по-късно следобед, търсейки занимание. Страховито е и става все по-зле». Джим пъхна рукавиците в джобовете на шубата си. До залез слънце ще натрупа половин метър. Трябва да изпратим тези хлапета по домовете им, да ги откараме, ако живеят по-далеч. Затваряме и ти също си отиваш у дома. Или вземаш кучето си и Гейчи идвате при нас. Майка ти ще се поболее от тревога, ако шофираш тази вечер. Кал понечи да напомни на баща си, че е на 30 и че има кола с таван, която е карал през почти половината си живот. Но знаеше, че е безсмислено и само кимна. Не се безпокойте за нас. Имаме достатъчно запаси. Ще отпратя клиентите и ще затворя, татко. Ти се прибирай. Мама ще се тревожи и за теб. Никак не ми се затваря. Джим хвърли поглед към пистите, където тайфа тинейджери излъчваха енергия и хормони в равни количества. Когато бях на техните години, веднъж имаше адска буря. Дядо ти не затвори залата. 3 дни не мръднахме от тук. Бяха най-щастливите в живота ми. Не се и съмнявам, усмихна се Кал. Ще позваниш ли на мама, да й кажеш, че сме вързани? Можем да си устроим боулинг маратон. С удоволствие бих го направил. Бръчките около очите на Джим се врязаха по-дълбоко при тази идея. Разбира се, тя ще ме срита здравата и това ще бъде последният път, когато играя боулинг. Тогава да затваряме. Въпреки, че имаше мълморене и негодование, подканиха клиентите да тръгват и уредиха транспорт за онези, които се нуждаеха, и за част от персонала. В настъпилата тишина Кал сам затвори бара. Знаеше, че баща му е отишъл отзад да размени няколко думи с Бил Търнър. Не само да му даде наставления, а и да се погрижи Бил да има всичко необходимо и да му отпусне малка допълнителна сума, ако липсва нещо. Кал извади телефона си и позвани в офиса на Фокс. Здрасти. Не знаех дали все още си там. Тъкмо тръгвам. Вече изпратих госпожаха. Да си върви. Навън става страшно. Тръгвай към моята къща. Ако стане такова чудо каквото прогнозират, пътищата може да останат затрупани няколко дни. Няма смисъл да ги пропиляваме. Отбий се да вземеш това-онова. Туалетна хартия, хляб. Туалетна. Ще докараш жените? Да. Беше го решил, когато бе погледнал навън. Донеси. Каквото се сетиш. Аз ще дойда бързо. Кал угаси осветлението в залата, когато Джим се върна. Всичко наред ли е? Попита Кал. Да. Тревожният поглед, който баща му плъзна из тъмната зала, издаде тревога, че ще загубят не само доходоносната петъчна вечер, а и целия уикенд. Ще го компенсираме, татко. Разбира се. Както винаги. Джим го потупа по рамото. Да тръгваме. Куин се смееше, когато отвори вратата. Страхотно е, нали? Казват, че ще натрупа метър или повече. Сибил ще готви гулаш, а Лейла излезе да купи още батерии и свещи, в случай, че останем без ток. Добре. Чудесно. Кал изтупа ботушите си. Вземете тези неща и всичко друго, което ще ви е необходимо. Отиваме в моята къща. Стига глупости. Добре сме си тук. Можеш да останеш и да. Щом се отърси от снега, доколкото можеше, Кал влезе и затвори вратата зад себе си.
Имам малък бензинов генератор за елементарни неща, като помпата например, така че ще има вода в туалетната. О, не се бях сетила за това. Но как ще се поберем в пикапа ти? Ще успеем. Съберете багажа си. Трябваше им половин час, но Кал го бе предвидил. Накрая багажникът на пикапа му бе натоварен като за 10-дневно пътуване през пустоща. А трите жени се натъпкаха до него в кабината. Сега проумя, че трябваше да помоли Фокс да вземе едната от тях и половината багаж в своя пикал. Но бе твърде късно. Великолепно е. Лейла седеше в скута на Куин и се подпираше на таблото, докато чистачките усилено разчистваха снега от стъклото. Зная, че ще създаде много проблеми, но тук е толкова красиво, изглежда толкова различно от града. Спомни си това, когато се наложи да се състезаваш с трима мъже за достъп до банята, предупреди я Сибил. Държа още сега да ви предупредя, че няма да отговарям за прехраната през цялото време само защото зная как се включва готварската печка. Ще го имаме предвид, промърмори Кал. Наистина е великолепно, съгласи се Куин, надничайки зад гърба на Лейла. О, забравих. Чух се с баба си. Намерила е онази семейна библия. Накарала е внучката на зълва си да копира и сканира страниците, които ни интересуват, и да ми ги изпрати. Куин се раздвижи, за да се намести по-удобно. Поне такъв е планът, защото внучката е единствената в семейството, която може да борави с скенер и да прикачва файлове. Баба ползва интернет само за имейл и онлайн покер. Надявам се да получа информацията до утре. Страхотно, нали? Заклещена между Куин и вратата, Сибил я смушка, за да запази своята част от седалката. Помръдни задника си, ако обичаш. Ние сме две, така че ни се полага повече място. Искам пуканки, реши Куин. Докато гледате този сняг, не ви ли се хапват пуканки? Взехме ли? Имаш ли пуканки у дома? Обърна се тя към Кал. Можем да се отбием при Орвил да купим няколко пакета. Той не продума, съсредоточен върху оцеляването по пътя, който сякаш бе най-дългият в живота му. Запълзя по страничните пътища и въпреки, че имаше доверие на пикапа и шофьорските си умения, изпита облегчение, щом стигна до своята алея. Пожелание на мнозинството бе включил парното и кабината беше като сауна. Дори при тези обстоятелства Кал не можеше да отрече, че домът му сред гората е като на картина. Заснежените тераси и покритите с скреж дървета и храсти обграждаха къщата, от чието комин се издигаше дим, а прозорците вече светеха. Премина по следите от гумите на Фокс, по малкия мост над извивката на заледения поток. Лъмп пристъпваше през снега към къщата от гората, приличаща на зимна пощенска картичка, и оставяше дълбоки следи след себе си. Замахна с опашка и излая само веднъж, някак приглушено. Ау, виж лъмп! Куин смушка Кал с лакът, докато пикапът бавно се изкачваше по алеята. Сигурно добре си е поиграл. Снегът му действа ободряващо. Кал спря зад пикапа на Фокс и се усмихна, щом видя почти затрупаното Ферари, а после наду клаксона. Проклет да бе, ако се хванеше сам да влачи всичкия багаж, без който жените твърдяха, че е невъзможно да се живее една-две нощи. После свали чантите от багажника. Красиво място, Кал. Лейла взе първата чанта от ръцете му. Кариерен Тайфс на 21 век. Като картина. Сибила гледа чантите и кутиите и избра една. Особено ако нямаш нищо против да живееш в уединение. Аз нямам. Тя вдигна поглед, когато Фокс и Гейч излязоха от къщата. Дано нямаш и нищо против компания. Внесоха всичко вътре, оставяйки снежни следи навсякъде. Навярно по някаква женска телепатия, трите си разпределиха задачите без обсъждане. Лейла поиска парцали или стари кърпи и се залови да подсуши влагата, Сибил завладя кухнята с тенджерата си и торба продукти за готвене, а Куин отвори шкафа с спално бельо и започна да застила легла и да се разпорежда коя чанта в коя стая да отиде. Кал нямаше какво друго да прави, освен да пие бира. Гейдж влезе, докато приятелят му разравяше огъня в камината. Напълнили са и двете бани горе с женски глезоти. Гейч размаха пръст към тавана. Какво те прихвана? Трябваше да го направя. Не можех да ги оставя там. Имаше опасност да останат без ток и вода два дни. И реши да превърнеш дома си в благотворителен приют. Твоята приятелка накара Фокс да сложи чершафи на леглото ми, което сега е разтегателният диван в кабинета ти и очевидно ще трябва да го деля с него.
Знаеш, че този нещастник спи като шупар. Не мога да направя нищо по въпроса. Лесно ти е, като се има предвид, че ти ще делиш своето с блондинката. Този път Кал се усмихна самодоволно. Не мога да ти помогна. Есмералда вари нещо в кухнята. Гулаш. Казва се Сибил. Каквото и да е, мирише приятно, не мога да отрека, а тя, още по-приятно. Но ме пръждоса от кухнята, когато влязох да взема пакет чипс за мезе на бирата. Искаш ли ти да готвиш за шестима? Гейч само изсумтя и опря крака на масичката. Колко, казват, че ще натрупа? Около метър. Кал се настани до него в същата поза. Преди време нямаше нищо, което да обичаме повече от снега. Никакво училище, подзалене с шейни, битки с снежни топки. Хубави дни бяха, приятелю. Сега зареждаме генератора, мъкнем дърва за камината и купуваме резервни батерии и туалетна хартия. Гадно е да си пораснал. Все пак седяха на топло и докато снегът навън се сипеше на парцали, имаше светлина и храна. Няма от какво да се оплакваме, реши Кал, загребвайки от купата гореща пикантна гозба, в чието приготвяне не бе взел никакво участие. Освен това имаше кнедли, които бяха негова слабост. Неотдавна минах през Будапеща. Гейч хапна лъжица гулаш, докато гледаше Сибил. И там не съм опитвал по-вкусен гулаш. Всъщност, този не е унгарски. По сърбо-хърватска рецепта е. Адски вкусно ястие, отбеляза Фокс. Откъдето и да е рецептата. Самата Сибил е източноевропейски миш-маш. Куинс наслада хапна половината от единствената кнедла, която бе решила да си позволи. Хърватски, украински, полски. И малко френски гени, от които идва усета и за мода и сприхавия ти нрав. Кога родът ти се е преселил тук? Попита Кал. Още през 17 век или малко преди Втората световна война, зависи от линията. Но после разбра причината за въпроса му. Не зная дали има връзка с Куин и Лейла или каквото и да е от всичко това. В момента проучвам. Чувстваме се свързани, откакто се познаваме, сподели Куин. Така е. Кал разбираше това приятелство, долавяше го в погледите, които разменяха двете жени. То нямаше нищо общо с кръвта, а проистичаше изцяло от сърцето. Паснахме си още първия ден, всъщност вечер, в колежа. Куин хапна още едно миниатюрно парче кнедла с гулаша. Запознахме се в коридора на общежитието. Стаите ни се намираха една срещу друга. След два дни се събрахме в едната. Съквартирантките ни нямаха нищо против размяната. Живяхме заедно до края на следването. И сега отново, отбеляза Сибил. Помниш ли как ми гледа на ръка в онази вечер? Гледаш на ръка. Попита Фокс. Когато съм в настроение. Циганска жилка, добави Сибил с прочувствен жест. Кал усети буца в стомаха си. В хола е имало цигани. Наистина ли? Сибил внимателно повдигна чашата си и отпи. Кога? Трябва да проверя, за по-сигурно. Зная го от разказите на баба си, която ги е чувала от своята баба. Циганите пристигнали едно лято и си устроили лагер. Интересно. Вероятно, замислено каза Куин, някой местен си е легнал с тъмноока красавица и след 9 месеца, хоп. Може би линията води точно до теб, Сип. Едно голямо щастливо семейство, промърмори Сибил. След вечерята задълженията отново бяха разпределени. Трябваше да донесат дърва, някой да пусне кучето навън, масата да бъде разчистена и съдовете, измити. Кой друг може да готви? Поинтересува се Сибил. Гейч, в един глас отвърнаха Кал и Фокс. Хей! Добре. Сибил го изгледа строго. Ако ще има групова закуска, ти отговаряш за приготвянето. Сега. Трябва да поговорим, каза Кал. Стойте в трапезарията. Трябва да донесем нещо, добави той и се спогледа с Фокс и Гейч. Можете да отворите още една бутилка вино. Какво става тук? Намръщи се Куин, докато мъжете се отдалечаваха. Какво ли са намислили? По-скоро какво са премълчавали от нас до сега, каза Лейла. Вина и неохота, това долавям. Не че познавам някого от тях толкова добре. Знаеш каквото трябва, увери я Сибил. Донеси още вино, Кю. Тя леко потръпна. Може би трябва да запалим още няколко свещи, за всеки случай. Вече ми се струва. Тъмно. Оставиха на него, защото е домакин, предположи Кал.
Когато всички отново седнаха около масата, той се опита да намери най-подходящия начин да започне. Вече ви разказахме за случилото се в онази нощ до камъка, когато бяхме деца, и за събитията след това. Куин, ти сама го усети при похода ни преди няколко седмици. Да, да. Сипи Лейла трябва да видят мястото веднага, щом снегът се слегне достатъчно, за да отидем. Той се поколеба само за миг. Съгласен съм. Няма да бъде като разходка по Шанс-Елизе, изтъкна Гей, че си бил повдигна вежди срещу него. Ще се справим. Има още нещо от онази нощ, за което не сме разговаряли с вас. С когото и да било, добави Фокс. Трудно е за обяснение защо. Бяхме на 10 години, всичко отиде по дяволите и... Ето. Кал сложи своята част от камъка на масата. Парче от камък. Попита Лейла. Хелиотроп. Си бил нацупи устни и посегна към него, но се спря. Може ли? Гейч и Фокс сложиха своите третини до тази на Кал. Избери си, поткания Гейч. Три части от едно цяло. Куин взе най-близката. Нали? Това е един камък, раздробен на три. Бил е заоблен, загладен и лъскав, продължи си Бил. Откъде имате тези парчета? Бяха в ръцете ни, отвърна Кал. След светлината, след мрака, когато земята престана да се тресе, всеки от нас държеше своята част от този камък. Загледа се в дланта си и си спомни как бе стискал камъка в ръката си, сякаш от това зависеше животът му. Не знаехме какво е. Фокс провери. Майка му има книга за камъни и кристали и той провери. Хелиотроп, потвърди Кал. Отговаря на описанието. Трябва да бъде събран, каза Лейла. Нали? Отново да стане цял. Опитвали сме. Повърхностите са чисти, обясни Фокс. Пасват като пъзел. Даде знак на Кал и той съедини третините. Но нищо не се случва. Защото ти ги държиш. Любопитна, Куин протегна ръка и Кал сложи трите парчета в нея. Не са. Споени, би трябвало да е точната дума. И това сме пробвали. Нашият МакГайвер тук опита с секундно лепило. Кал хвърли поглед към Гейч. Би трябвало да се получи. Поне да задържи парчетата заедно. Но сякаш използвах вода. Никакво залепване. Опитвали сме да ги завържим, да ги нагреем, да ги замразим. Нищо не става. Дори не променят температурата си. Освен. Фокс замълча за миг и бе подканен с кимване да продължи. През седемте се затоплят. Не стават горещи като въглени, но почти не можеш да ги докоснеш. Опитвали ли сте да ги съедините през тази седмица? Попита Куин. Да. Никакъв късмет. Знаем само, че Джайлз Дент е носил този камък като амулет на врата си в нощта, когато Лазарът стои се повел онази хайка към откритата местност. Видях го. Сега камъкът е у нас. А с магически средства? Попита си Бил. Кал смутено се раздвижи и прочисти гърлото си. За Бога, Кал, отпусни се. Фокс поклати глава. Да, добрах се до няколко книги за магически заклинания и направихме опит. Преди години Гейч поговори с няколко практикуващи вещици, приложихме ритуали и прочие. Но не сте ги показвали на никого. Куин внимателно остави парчетата, преди да вземе чашата си. На никого, който би могъл да поработи с тях и да открие предназначението им и може би историята. Не беше писано. Фокс повдигна рамене. Зная как заучи, но знаех, че не бива да ги носим при геолог, при утвърдена вещица или в Пентагона. Просто. Кал веднага предложи да потърсим помощ от науката. Фокс мислеше, че не това е начинът, което беше достатъчно за тримани. Кал погледна приятелите си. Така действахме до сега. Ако Фокс чувстваше, че не бива да ви ги показваме, нямаше да го направим. Защото ти имаш най-силен усет. Обърна се Лейла към Фокс. Не зная. Може би. Зная само, че вярвах. И все още вярвам, че в онази нощ оцеляхме и останахме невредими, защото всеки от нас имаше парче от този камък. Докато ги пазим, имаме шанс. Просто го зная, както Кал знае, че това е амулетът на Дент. Сибил се обърна към Гейч. А ти? Какво знаеш ти? Какво виждаш? Очите му срещнаха нейните. Виждам го цял, върху свещения камък. Камък върху камъка. От него се издигат пламъци, лумнали от петната кръв. После го поглъщат и пропълзяват по гладката повърхност, надолу по пиедестала като огнен саван.
Виждам как огнени езици препускат изместността, политат към дърветата, докато всичко пламва и се разиграва такъв пожар, от който и самият дявол не би излязъл жив. От пигладка вино. Това виждам, когато отново стане цял. Ето защо не очаквам с нетърпение този момент. Може би така се е появил, предположи Лейла. Не виждам миналото. Кал е по тази част. Аз виждам само какво би могло да се случи. Ценна способност за човек с твоята професия. Гейч отмести поглед към Сибил и бавно се усмихна. Не вреди. После повдигна своето парче от камъка и леко го подхвърли. Иска ли някой да се пробва на покер? В този миг светлината примигна и угасна. Ще отида да включа генератора. Кал стана. Не излизай сам. Лейла примигна, сякаш изненадана, че тези думи са излезли от устата й. Искам да кажа. Идвам с теб. Фокс се изправи, а от мрака прозвуча вой. Лъмп. Кал се втурна навън от стаята и през кухнята като стрела. Без да се спре, грабна фенерчето от стената и го включи. Насочи го натам, откъдето бе дошъл звукът. Лъчът проряза гъстата движеща се завеса от сняг, но само отскочи и се върна обратно при него. Снежната пелена се бе превърнала в стена, която достигаше до коленете му. Викайки кучето си, Калза пристъпва през нея и се опита да открие точната посока, от която идваше воят. Сякаш отекваше от всякъде и от никъде. Когато чу шум зад себе си, той се завъртя и сграбчи фенерчето като оръжие. Изчакай подкрепление. Изкрещя Фокс. За Бога, тук е същинският. Той сграбчи Кал за ръката, а Гейдж застана от другата му страна. Хей, Лъмп. Тук, Лъмп. Никога не съм го чувал да вие така. Откъде си толкова сигурен, че е кучето? Тихо попита Гейдж. Връщайте се вътре, мрачно каза Кал. Не бива да оставяме жените сами. Аз ще намеря кучето си. О, да, ще те оставим сам да крачиш из преспите в шибаната виелица. Гейдж пъхна премръзналите си ръце в джобовете и хвърли поглед назад. Жените дойдоха заедно, хванати за ръце и грабнали фенерчета, което безспорно издаваше съобразителност. Бяха отделили време да сложат палтата си и ботуши, за разлика от приятелите му. Връщайте се вътре, извика Кал. Наложи се да повиши тон, за да надвика свирещия вятър. Отиваме само да приберем Лъмп. Ще дойдем след малко. Или отиваме всички, или никой няма да ходи никъде. Куин пусна ръката на Лейла и хвана тази на Кал. Включително и Лъмп. Не губете време, каза тя, преди той да възрази. Трябва да се разпръснем, нали? По двойки. Фокс, вие с Лейла тръгнете натам. Куин, ние тръгваме насам. Гейчи си бил, отзад. Трябва да е наблизо. Никога не ходи далеч. Воят на Лъмп издаваше оплаха, това Кал не искаше да изрече на глас. Неговото глупаво, мързеливо куче виеше оплашено. Дръж се за панталона ми. За колана. Здраво. Стисна зъби, когато студените й ръкавици докоснаха кожата му и пристъпи напред. След първите две крачки долови нещо, примесено с воя. Чу ли това? Да. Смях. Нагадно малко момче. Върви. И аз не бих оставила кучето навън. Страховит порив на вятъра се надигна като приливна вълна и завъртя огромни вихрушки от сняг и нещо, което наподобяваше късчета лед. Кал чу пръщене наклони, като изстрели в мрака. Зад него Куин загуби равновесие и силният вятър едва не повали и двамата. Реши на всяка цена да върне Куин обратно в къщата. Щеше да я заключи в някой гардероб, ако се наложи, а после да излезе отново и да намери кучето си. Когато се обърна, за да сграбчи ръката й, ги видя. Кучето му седеше на задните си крака, полузаровено в снега, с вдигната нагоре глава, докато от гърлото му се изтръгваше онзи протяжен, отчаян вой. Момчето се носеше на сантиметри над снега. Кикот помисли си Кал. Не бе дума, която човек употребява всеки ден, но така би определил звуците, които чуваше. Момчето се захили при новия порив на вятъра. Лъмб вече бе заровен до раменете. Остави кучето ми на мира, проклетнико. Кал се хвърли напред, но вятърът го тласна обратно и двамата с Куин се озоваха на земята. Повикай го, извика Куин. Повикай го, накарай го да дойде тук. Докато говореше, свали ръкавиците си, сложи два пръста в устата си и пронизително изсвири, а Кал отчаяно закрещя на Лъмп. Кучето потрепери, а създанието избухна в смях.
Кал продължи да вика, да ругае, да пълзи, докато снегът го заслепяваше и студът сковаваше ръцете му. Чуваше викове зад гърба си, но с цялото си същество се стремеше напред, за да стигне, преди следващият порив напълно да затрупа кучето. Ще се задуши, мислеше си Кал, докато смъка се плъзгаше напред. Ако не стигнеше на време, Лъмп щеше да се удави в този океан от сняг. Усети как нечия ръка сграбчи глезена му, но продължи да пълзи по корем. Стиснал зъби, протегна ръка и хвана хлъзгавия нашийник. Събра сили да погледне нагоре към очите, които изкряха в зловещо зелено, червени по края. Няма да го погубиш. После дръпна нашийника. Не обръщайки внимание на джавкането на Лъмп, енергично го повлече. Въпреки че виеше и скимтеше, кучето не помръдваше, сякаш тялото му бе затънало в твърден цимент. Ако и лежеше до него по корем и ровеше с ръце в снега. Фокс се втурна надолу, разпръсвайки сняг. Кал напрегна цялата си сила и още веднъж впери поглед в очите на чудовище върху лице на дете. Казах ти, че няма да го погубиш. При следващото дръпване разтрепереното и скимтящо куче се озова в ръцете му. Няма страшно, всичко е наред. Кал потърка лице в студената мокра козина. Да се махаме от тук. Да го сложим до камината. Лейла се опитваше да помогне на Куин, докато си бил с мъка се изправяше, допълзяла на колене. Гейч пъхна фенерчето в задния си джоб, подаде ръка на Сибил и издърпа Куин от снега. Можеш ли да вървиш? Попита я той. Да, да. Да влизаме вътре, преди още някой да получи измръзване. Кърпи, одеяла, сухи дрехи, горещо кафе, бренди, дори за Лъмп, стоплиха скованите кости и вцепенената плът. Подхранен с нови трупи, огънят гореше буйно. То го държеше, не можеше да се измъкне. Кал седна на пода, с главата на кучето в скута си. Не можеше. Щеше да го зарови в снега. Едно глупаво, безобидно куче. Случвало ли се е друг път? Попита Куин. Въздействало ли е върху животни по този начин? Няколко седмици преди седемте е имало удавени или прегазени на пътя животни. Понякога домашни любимци побесняват. Но не и нещо подобно. Това беше демонстрация. Сибил ви одеялото по-плътно около краката на Куин. Искаше да ни покаже какво може. Или да види какво можем ние, възрази Гейч и получи подозрителен поглед от Сибил. Вероятно това е по-точно, по-близо до истинската му цел. Дали ще успеем да го измъкнем? Едно куче не е човек, би трябвало да е по-лесно за контролиране. Не се обиждай, Кал, но твоят четириног приятел не може да се сравнява по умствени способности дори с мълчуган. Кал ласкаво повдигна едното от клепналите уши на Лъмп. Горкият ми глупчо. Значи е било просто перчене. Измъчвало е горкото куче за забавление. Лейла приклекна и погали Лъмп отстрани. Заслужава да му го върнем по някакъв начин. Заинтригувана, Куин наклони глава. Какво имаш предвид? Все още не зная, но е нещо, върху което трябва да помислим. 18-та глава. Кал не знаеше в колко часа си бяха легнали. Но когато отвори очи, слабата светлина на зимното слънце се процеждаше през прозореца. На нея видя, че все още се сипят съвършени едри снежинки като в холивудски коледен филм. В спокойната тишина, която само снегът можеше да създаде, звучеше кротко и доволно похъркване. Идваше от Лъмп, който спеше изтегнат до таблата на леглото като рунтаво одеяло. Обикновено Кал не позволяваше това, но сега звукът, тежестта и топлината му носеха огромна наслада. От сега нататък, реши той, щеше навсякъде да взема проклетото куче с себе си. Ходилото и глезенът му бяха притиснати под тялото на Лъмп и Кал се раздвижи, за да ги освободи. Това накара Куин да се плъзне към него и да издаде тиха въздишка, докато се опитваше да провре крака си между неговите. Бе облечена с памучни дрехи, които не можеха да се нарекат секси, и през нощта така бе заклещила ръката му, че сякаш го пробождаха безброй иглички. Това би трябвало поне малко да го дразни. А то му носеше наслада. Щом лежаха сгушени заедно, докато навън валеше холивудски сняг, не му хрумна причина да не се възползва. Усмихна се, плъзна ръка под тениската й, по топлата гладка плът. Когато стигна до гърдите й, усети ударите на сърцето и под дланта си, спокойни като хъркането на Лъмп. Лениво заигра с пръсти, загледан в лицето й. Леко и нежно обходи зърното и почувства възбуда, когато си представи как го всмуква и как го гали с език. Тя отново въздъхна.
Ръката му се спусна надолу, прокарвайки върховете на пръстите си по корема й, под памучната материя, докато достигна до бедрото й. После отново нагоре. Надолу, нагоре, нежни движения, които все повече се приближаваха към центъра й. Звукът, който Куин издаде в съня си, бе тих и безпомощен. Бе влажна, когато я докосна, гореща, когато проникна в нея. Навлизайки, сниши устни към нейните и заглуши въздишките й. Тя се събуди и в този миг тялото й изригна, а съзнанието й просто изплува от съня във вълна от блаженство. О, господи! Ше-ше-те! Засмя се той до устните й. Ще събудиш кучето. Придърпа клина й надолу и се обърна. Преди умът й да се проясни, се надигна над нея и я изпълни. О, боже мой! Гласът й прозвуча задъхано и затрепери. Добро утро! Кал отново се засмя и започна да се движи във владяващо бавен ритъм. Тя се опита да го следва, да се владее и бавно да се издигне с него, но насладата я заслепи и тласна към върха. Господи! Господи! Не мога! Ше-ше-те! Повтори той и устните му заиграха с нейните. После прошепна, ще напредвам бавно. Просто се отпусни. Не можеше да стори друго. Тялото й вече бе в негова власт. Изцяло в негова власт. Когато отново се понесе нагоре, не й бе останал дъх да извика. В пълно блаженство и изтощение, Куин лежеше под тежестта на Кал. Бе отпуснал глава върху гърдите и тя заигра с косите му. Представи си, че е някаква далечна неделна утрин, в която нямат други неотложни въпроси, освен дали да се любят отново преди или след закуска. Някакви специални витамини ли вземаш? Полюбопитства Куин. Ме. Имам предвид впечатляващата ти издръжливост. Усети как устните му се присвиха до нейните. Просто живот на чисто, русокоске. Може би е благодарение на боулинга. Може би ти действа. Къде е Лъмп? Засрами се посредата на шоуто. Кал се обърна и посочи с жест. Ето там. Куин погледна и видя кучето на пода, захлупило глава в ъгъла. Затресе се от смях. Засрамихме кучето. Случва ми се за първи път. Господи, чувствам се толкова добре. Как може да се чувствам така след снощи? Поклати глава и протегна ръце, преди да ги обвие около Кал. Ето какъв е смисълът, нали? Когато в света настава истински ад, все още имаме това. Да. Той се надигна и посегна да приглади разрошените си коси, докато я гледаше. Куин. Хвана ръката и заигра с пръстите й. Кал. Каза тя, имитирайки сериозния му тон. Ти допълзява виелицата, за да ми помогнеш да спася кучето си. Добро куче е. Всеки би сторил същото. Не, не всеки. Не си толкова наивна, че да го мислиш. Фокси Гейдж, да. Заради кучето и заради мен. Лейла и Сибил, може би. Или се увлякоха по край теб, или така са устроени. Куин докосна лицето му и плъзна пръсти под спокойните му сиви очи. Никой нямаше да остави това куче само навън, Кал. Тогава е късметлия да има край себе си хора като вас. Аз, също. Ти пълзеше през снега, право към онова същество. Ровеше в снега с голи ръце. Искаш да ме изкараш герой. Продължавай, отвърна тя. Харесва ми тази роля. Можеш да свириш с пръсти. Този път Куин се усмихна. Горе-долу. Научих се. Всъщност, мога и по-силно, когато не съм задъхана, премръзнала и разтреперена от ужас. Обичам те. Ще ти демонстрирам, когато. Какво? Никога не съм мислил, че ще кажа тези думи на жена, която не ми е роднина. Просто не мислех, че е възможно да ми се случи. Дори ако бе получила силен електрически шок или мълния бе пронизала сърцето й, не би подскочила така. Ще ги изречеш ли отново, докато слушам по-внимателно? Обичам те. Ето, отново. Диво препускане. Защото мога да свиря с пръсти. На тази причина бих заложил. Мили Боже! Куин затвори очи. Искам да ме обичаш, а държа да получавам това, което искам. Но. Тя си поедах. Кал, ако е заради снощи, защото помогнах на Лъмп. По-скоро е защото мислиш, че като изядеш половината от моето парче пица, не се брои. Е, от техническа гледна точка е така. Защото винаги знаеш къде са ключовете и можеш да мислиш за 10 неща едновременно. Защото не се предаваш и косите ти греят като слънцето. Защото казваш истината и цениш истинското приятелство. И още десетки причини, които все още не съм проумял.
Други десетки никога не ще проумея. Но зная, че мога да ти кажа думите, които никога не съм мислил, че ще изрека. Тя обви ръце около врата му и долепи чело до неговото. Трябваше само да си поеме дъх, както ако стои в захлас пред велика творба на изкуството или слуша песен, която я кара да се просълзи. Днес е хубав ден. Докосна устните му със своите. Наистина чудесен ден. Поседяха прегърнати, докато кучето хъркаше въгъла, а снегът навън продължаваше да вали. Когато слезе на долния етаж, Кал проследи аромата на кафе до кухнята и видя Гейдж да смръщва вежди, слагайки тигана на печката. Двамата си изсунтяха за поздрав и Кал извади чиста чаша от съдомиялната. Изглежда, вече е натрупало метър и още вали. Имам очи. Гейдж разопакова бекона. Очевидно ти е много весело. Хубав ден е. Сигурно и аз щях да мисля така, ако го бях започнал с креватна гимнастика с някое гадже. Господи, какви циници са мъжете, каза си Бил, влизайки с премрежени тъмни очи. Слагай си тапи на ушите, когато се доближаваш до нашия вид. Ще запържа бекон и ще приготвя бъркани яйца, информира ги Гейдж. Ако на някого не му харесва менюто, да опита в друг ресторант. Тя си наля кафе и го изгледа на дръба на чашата, докато отпиваше първата глътка. Не се бе обръснал и не бе сресал гъстите си тъмни коси. Очевидно сутрин бе сприхав, но според нея това не го правеше по-малко привлекателен. За жалост. Знаеш ли какво забелязвам в теб, Гейдж? Какво? Имаш страхотен задник и ужасен характер. Повикай ме, когато закуската е готова, добави си Бил, преди да излезе от кухнята. Права е. Често съм казвал същото за задника и характера ти. Телефонните линии са прекъснати, съобщи Фокс, когато влезе, после рязко отвори вратата на хладилника и грабна кутия Кока-Кола. Свързах се с мама по мобилния. При тях всичко е наред. Доколкото познавам родителите ти, сигурно през цялото време правят секс, отбеляза Гейдж. Хей, вярно, каза Фокс след миг, но защо го казваш? Той мисли само за секс. Какво лошо има? Нито е болен, нито гледа спорт, а това са единствените обстоятелства, при които мъжете не мислят за секс. Гейдж сложи резените бекон в нагорещения тиган. Някой ще препечели хляб. Ще ни трябва и още една кана кафе. Трябва да изведа лъмп. Вече няма да го пускам сам. Аз ще го изведа. Фокс се наведе и почеса кучето по главата. И без това искам да се поразтъпча. Обърна се и едва не се сблъска с Лейла. Здравей. Извинявай. Ще изведа лъмп на разходка. Искаш ли да дойдеш? О, ами. Да. Само да взема пълтото си. Много умно, отбеляза Гейдж, когато Лейла излезе. Голям умник си, Фокс. Какво? Добро утро, хубавице. Искаш ли да се поразходим в еднометрови преспи и да погледаме как кучето препикава няколко дървета, още преди да си пила кафе? Беше просто предложение. Можеше да откаже. Сигурно щеше да каже не, ако беше поела доза кофеин за събуждане на мозъка. Сигурно за това на теб ти върви с жени без мозък. Просто си неотразим, отбеляза Кал, когато Фокс гневно закрачи към вратата. Направи още кафе, по дяволите. Трябва да донеса дърва, да заредя генератора и да се заема с разчистването на еднометровия сняг от терасата. Повикай ме, когато закуската е готова. Сам в кухнята, Гейдж изръмжа и обърна бекона. Все още бе с стиснати зъби, когато Куин влезе. Мислех, че ще открия всички тук, а сте се разпръснали. Тя взе чаша. Това кафе няма да ни стигне. Извади кафето, преди Гейдж да успее да й се сопне. Аз ще се погрижа. Мога ли да свърша още нещо? Той извърна глава към нея. Защо? Защото се надявам, че ако помогна за закуската, и двамата ще се отървем от участие в готвенето за обяд и вечеря. Мъжът кимна, оценявайки логиката. Съобразително. За теб остава да препечеш хляба и да свариш още кафе. Разбрано. Той чукна 6 яйца, а Куин се зае с задълженията си. Действаше бързо и ефективно, забеляза Гейдж. Бързината не би означавала много за Кал, но ефективността бе голям плюс. Беше стабилна, умна и както бе видял с очите си предишната вечер, забележително смела. Щастлив е с теб. Куин се спря и отмести поглед към него. Добре, защото и аз съм щастлива с него. Но ако не си забелязала досега, той има дълбоки корени тук.
каквото и да стане, мястото на Кал винаги ще бъде в Холоу. Отдавна съм го разбрала. Куин взе първите филийки, когато изскочиха от тостера, и сложи нови. Въпреки всичко е хубаво градче. Въпреки всичко, съгласи се Гейч и сипа яйцата във втория тиган. Навън, както бе предвидил Гейч, Фокс гледаше как Лъмп маркира дървета. По-забавно бе, когато кучето газеше и от време на време подскачаше през преспите. Заради дълбокия до кръста сняг двамата с Лейла останаха на площадката пред входната врата и Фокс се залови за работа с лопатата, която Кал му бе връчил на излизане. Все пак чудесно бе да стои навън в бялото утро като под снежен купол и да мята лопати бял пух, докато от небето се сипе още. Май трябва да сляза да поиступам снега от храстите, каза Лейла. Фокс извърна глава към нея. Беше с спусната ниско над лицето и скиорска шапка и шал около врата, вече покрити с пласт сняг. Ще затънеш и ще трябва да ти хвърля спасително въже, за да те издърпам. По-късно ще прокараме пътека. Не изглежда оплашен. Лейла зорко следеше Лъмп с поглед. Мислех, че след снощи ще се бои да излезе навън. Кучешката памет е къса, може би за добро. Аз никога няма да го забравя. Разбира се. Не биваше да я кара да излиза навън, осъзна Фокс. Особено защото не знаеше как да повдигне въпроса за работата, което бе една от причините за предложението му да се разходят заедно. Обикновено бе по-добър в общуването с хора. С жени. Той продължи да прокопава пътека през площадката до стъпалата и заговори направо. Кал спомена, че търсиш работа. Не точно. Искам да кажа, трябва да си намеря някаква, но не съм търсила. Моята секретарка. Офис менеджер. Помощничка. Той хвърли снега и отново заби лопатата. Така и не се разбрахме как точно да се нарича длъжността й. Както и да е, скоро заминава за Минеаполис. Нужен ми е човек, който да поеме задълженията й. Дявол да те вземе, Куин, помисли си Лейла. И какви са те? Фокс вярваше, че в съда го познават като адвокат, който умее да се изразява добре. Организация, счетоводство, телефонни обаждания, съставяне на графици, промени, когато се наложат, посрещане на клиенти, печатане на документи и кореспонденция. Тя е и нотариус, но това не е необходимо, поне в началото. Какъв софтуер използва? Не знам. Трябва да я попитам. Дали госпожаха? Използваше някакъв софтуер? Откъде да знае той? Аз не разбирам нищо от секретарска работа или офис менеджмент. Нито пък от право. Фокс умееше да преценява тона на хората, а нейният звучеше скептично. Знаеш ли азбуката? Разбира се, че зная азбуката, но важното е. Тогава, прекъсна я той, ще намериш начин да поддържаш ред в документацията. Знаеш как се използва телефонът, което означава, че можеш да се обаждаш и отговаряш на позвънявания. Това са основните умения, необходими за тази длъжност. Можеш ли да работиш с клавиатура? Да, но зависи. Тя ще ти покаже какво още върши. Струва ми се, че нямаш ясна представа какво върши. Фокс разпозна неодобрение в гласа й. Е, добре. Той се изправи, облегна се на лопата и я погледна в очите. Работи при мен, откакто открих кантората. Винаги е била дясната ми ръка и ще ми липсва. Но хората решават да продължат напред и останалите трябва да намерим начин да се справим. Нужен е някой, който да прибира папките по местата и ми ги открива, когато ми потребват, да изпраща известия, сметки, за да мога аз да плащам своите, и да ми казва кога да се явя в съда, да вдига телефона, който се надявам да звъни, за да мога да изкарам някой хонорар, и просто да поддържа ред, докато упражнявам адвокатската си професия. Ти се нуждаеш от работа и заплата. Мисля, че можем взаимно да си помогнем. Кал те е накарал да ми предложиш работа, защото Куин го е помолила да ти каже. Точно така. Но това не променя най-същественото. Прав е, предположи тя. Все пак нещо я смущаваше. Няма да е за постоянно. Просто търся нещо, с което да се препитавам, докато. Продължиш напред, кимна Фокс. Устройваме. Така никой от двама ни няма да се чувства задължен. Просто ще си помогнем за известно време. Отхвърли още няколко лопати сняг, а после спря и застана срещу нея. Освен това ти знаеше, че се каня да ти предложа работата, защото долавяш подобни неща. Куин помоли Кал пред мен да ти каже да ми я предложиш.
Долавяш подобни неща, повтори той. Това е твоята роля, или поне част от нея. Имаш усет за хората, за ситуациите. Не съм телепат, ако това имаш предвид. Отново тази скептичност в тона й. Изминала си пътя до Холоу, без да си идвала преди. Знаела си на къде да караш, по кои шосета да се движиш. Не зная как стана. Лейла скръсти ръце и движението издаде не просто скептичност, а предизвикателност. Разбира се, че знаеш, но просто отказваш да го приемеш. Тръгнала си с Куин онази първа вечер, с жена, която не познаваш. Беше разумната алтернатива пред голям, зълт лужек, сухо изтъкна тя. Вместо просто да побегнеш, да се довлечеш до стаята си и да заключиш вратата, ти си се качила в колата и дойде с нея тук, на непознато място, в тази къща, с двама непознати мъже. Всичко това беше странно за мен. Чувствах се оплашена, объркана и напрегната. Лейла отмести поглед от него към лъмп, който се въргаляше в снега като по поляна с маргаритки. Доверих се на инстинкта си. Инстинкт е подходяща дума. Обзалагам се, че докато си работела в бутика, този инстинкт ти е подсказвал вярно какво желаят клиентките, какво биха купили. Сигурно си била адски добра. Фокс отново се залови да разчиства снега, когато тя не каза нищо. Вярвам, че винаги си имала страхотен усет. Куин получава проблясъци от миналото, както Кал. Очевидно си бил вижда възможни бъдещи събития. Бих казал, че ти си тук с мен, закотвена в настоящето. Не чета мисли и не искам никой да чете моите. Нещата не стоят така, не точно. Щеше да се наложи да поработи с нея, за да й помогне да разбере каква дарба притежава и как да я използва. Трябваше да й даде и време, и спокойствие да свикне с идеята. Както и да е, вероятно ще останем откъснати от света през целия уикенд. Графикът ми за следващата седмица е доста натоварен, но когато се върнеш в града, можеш да наминеш и госпожаха. Да ти покажа всичко. Тогава ще видим как ще ти се стори работата. Слушай, благодарна съм за предложението. Не, не си. Фокс се усмихна и отхвърли още една лопата сняг от терасата. Не особено. И аз имам инстинкт. Лейла долови не само насмешка, а и разбиране. Има и благодарност, скрита зад раздразнението. Той наклони глава и подаде лопатата. Искаш ли да я изровиш? Това я накара да се засмее. Ето какво ще опитаме. Ако все пак намина и приема работата, ще бъде с уговорката, че ако някой от двама ни реши, че не се получава, просто ще го каже. Без лоши чувства. Дадено. Фокс протегна ръка и стисна нейната. Задържа я, а снежинките се въртяха във вихър около тях. Трябва да го почувства, каза си той. Трябваше да усети тази внезапна и осезаема връзка. Да я осъзнае. Сибил открехна вратата. Закуската е готова. Фокс пусна ръката на Лейла и се обърна. После тихо въздъхна, преди да повика кучето. Трябваше да се грижат за практически неща, като почистване на сняг, носене на дърва, миене на съдове и готвене. Кал винаги бе смятал къщата си за просторна, а сега му се струваше все по-тясна за 6 души и едно куче. Но знаеше, че заедно са в по-голяма безопасност. Не е само безопасността. Куин взе лопатата и на свой ред започна да рине сняг. Хрумна и да прокара пътека до бараката с инструменти на Кал вместо усилена тренировка в фитнес залата. Мисля, че всичко това е писано. За сплотяване на общността. Дава ни време да свикнем едни с други, да се научим да действаме като група. Стига, дай на мен. Кал остави тубата, от която бе долял бензин в генератора. Не, така не се работи в група. Вие, момчета, трябва да се научите да вярвате, че жените могат да носят своята част от товара. Гейч приготви закуската днес, което е пример за равенство между половете в екипа. Равенство между половете, помисли си той. Как да не се влюби в жена, която употребява такава терминология? Всички можем да готвим, продължи тя. Всички можем да ринем сняг, да носим дърва, да застиламе легла. Всички ще вършим каквото е необходимо. Ще използваме силните си страни, разбира се, но досега бяхме като на училищна забава в прогимназията. Какво означава това? Момчетата, на една страна, момичетата, на друга, и никой не намира начин да се съберат. Сега всички сме заедно. Спря и раздвижи рамене. И трябва да се сближим. Дори при чувствата, които изпитваме ние с теб един към друг,
Кал, все още взаимно се изучаваме, свикваме да си имаме доверие. Заради камъка е. Явно си сърдита, защото не ти казах по-рано. Не, не съм. Куин загреба нова лопата сняг, но този път само за поза. Болката в ръцете бе убийствена. Отначало бях, дори исках да бъда, но не можах да събудя в себе си достатъчно гняв. Защото зная, че тримата сте едно цяло, откакто се помните. Не си представям някога да не сте били близки. Като се добави всичко, което сте преживели заедно. Не мисля, че е преувеличено да го нарека сътресения, вие сте като... Като... Едно тяло с три глави не е най-точното сравнение, каза тя и остави лопатата. Не сме три глав змеи, подяволите. Не, но е близко. Вие сте един умрук, здрав, дори затворен до известна степен, но... Куин сви пръстите на ръката си в ръкавицата, със своя индивидуалност. Сработвате се инстинктивно. А сега, протегна другата си ръка, се появява другата част. И търсим начин да ги съединим. Тя събра ръцете си и преплете пръсти. Това наистина има смисъл. И аз се порових малко. Нямаш предвид в снега. И си споделил откритията си с Фокси Гейдж. Може би съм им споменал. Не знаем къде е била Ан Хокинс 2 години, къде е родила синовете си и къде е живяла, преди да се върне в Холоу, в дома на родителите си. Затова ми хрумна да потърся нещо за по-далечни роднини. Братовчеди, лели, чичовци. Предполагайки, че една бременна жена не би могла да пътува надалеч, поне по онова време. Значи вероятно е останала в околността. 20-30 км тогава се е смятало за доста по-голямо разстояние, отколкото сега. Добра идея. Трябваше да се сетя. Аз трябваше да я споделя по-рано. Да. Сега, когато го направи, трябва да дадеш информацията на СИП. Тя е кралицата на проучванията. И аз съм добра, но не мога да се меря с нея. Аз съм обикновен аматьор. В теб няма нищо обикновено. Широко усмихната, Куин направи скок и се втурна в прегръдките му. Инерцията го накара да се подхлъзне. Тя изпищя, по-скоро от смях, отколкото от тревога, когато Кал политна назад и тупна по гръб, а Куин се приземи по очи. Задъхана, грабна две шепи сняг и ги натри в лицето му, преди да се претъркули. Той я сграбчи за талията и я придърпа обратно, докато звучеше пискливият и безпомощен смях. Шампион съм по борба на снежен тепих, предупреди я Кал. Не си в моята категория, Русокоске. Така че по-добре. Тя успя да провре ръка между краката му и енергично го потърка. Възползвайки се от внезапното и драматично спадане на интелекта му, стовари голяма снежна топка в тила му. Тези ходове са против правилата на лигата. Погледни в правилника, приятелю. Това е междуполова битка. Кал опита да се изправи, падна и затаидах, когато тежестта му я притисна. Отново съм шампион, заяви той и доближи устни до нейните, но в този миг вратата се отвори. Деца, заговори си Бил, горе има хубаво топло легло, ако искате да си поиграете. Освен това, за ваше сведение, токът дойде преди малко. После погледна назад през рамо. Изглежда, и телефоните работят. Телефони, ток, компютър. Куин изпълзя изпод Кал. Трябва да проверя имейла си. Сибил се облегна на сушилнята, докато Лейла слагаше кърпи в пералнята на Кал. Приличаха на двама разгонени снежни човеци. Загорели, зачервени, ненаситни да се опипват. Младата любов не се влияе от климатични условия. Сибил се засмя. Знаеш ли, не беше нужно да се заемаш с прането. Чистите кърпи са малко, а скоро може отново да останем без ток. Освен това предпочитам да стоя тук на топло и сухо и да пера кърпи, отколкото да рина сняг. Лейла тръсна коси назад. Особено когато няма кой да ме опипва. Имаш право. Но повдигнах въпроса, защото по мои изчисления вие с Фокс ще трябва да се погрижите за вечерята. Куин все още не е готвила. Кал също. Куин помогна за закуската. Кал е домакинът. Обезоръжена, Лейла втренчи поглед в машината. Подяволите. Аз ще готвя за вечеря. Можеш да го стовариш върху Фокс, използвайки прането като кос. Не знаем дали той може да готви, а аз мога. Сибил присви очи. Можеш да готвиш. Не си го споменавала досега. Ако бях споменала, щеше да се наложи да готвя. Сибил нацупи устни и бавно кимна. Хитра и егоистична логика. Харесва ми. Ще проверя провизиите и ще видя какво мога да приготвя от тях. Нещо.
Замълча и пристъпи напред. Куин, какво има? Трябва да поговорим. Всичките. Толкова бледа, че тъмните кръгове около очите изглеждаха като синини, Куин стоеше на прага. Кю, скъпа. Си бил и предложи опора. Какво е станало? Спомни си как Куин се бе втурнала към компютъра, за да прегледа имейла си. Всичко наред ли е? Родителите ти как са? Да, да. Искам да кажа нещо на всички наведнъж. Трябва да се съберем. Седнаха в хола. Сибил се настани на страничната облегалка на дивана. Куин искаше да се сгуши в скута на кал, както бе сторила веднъж. Но и се струваше нередно. Всичко и се струваше нередно сега. Искаше и се токът да бе останал спрян завинаги. Съжаляваше, че се бе обадила на баба си с настойчива молба да проучи семейната история. Не искаше да знае това, което бе узнала. Няма връщане назад, напомни си тя. Онова, което щеше да каже, можеше да промени всичко от сега нататък. Погледна Кал. Знаеше, че го е разтревожила. Не бе честно да протака. Как ли щеше да я гледа после? Изплюй камъчето, каза си тя, и да се свършва. Баба ми намери информацията, която я помолих да потърси. Страници от семейната библия. Имаше дори записки на специалист по семейна история от края на 19 век. Да, имам и сведения за рода Кларк, Лейла, които могат да ти бъдат от полза. Никой не е проследявал тази линия толкова назад и можем да стигнем още по-далеч с това, което получих. Добре. Всъщност, семейството е гледало народовата памет почти като на религия. Дядо ми, не толкова, но сестра му и няколко братовчетки са били по-вътре в нещата. Изглежда, съдържали да изтъкват факта, че предците им са сред първите заселници в новия свят. Тази семейна библия не е единствена, а и през годините към нея са били добавени нови бележки. Наели са специалисти по родословия да открият корените им в Англия и Ирландия през 16 век. Но това, което представлява интерес за нас, е клонът, дошъл тук. В Хокинс Холоу, обърна се тя към Кал и стисна юмруци за кураж. Себастиан Дийл пристигнал в селището с съпругата си и трите си дъщери през 1651. Най-голямата му дъщеря се казвала Хестър. Хестър Дийл. Хестър Спул, промърмори Фокс. Тя е от твоя род. Точно така. Хестър Дийл, която според местните легенди обвинила Джайлс Дент в магиосничество в нощта на 7 юли 1652. 8 месеца по-късно родила дъщеря и след 2 седмици се удавила в езерото в Хокинсуот. Няма никакви сведения за бащата, но ние знаем, че е било детето й. Знаем как е било заченато. Не можем да сме сигурни. Знаем го, Кейлъб. Колкото и да я разкъсваше отвътре, Куин го знаеше. Видяхме го, ти и аз. А Лейла го е изживяла. Той я е изнасилил. Била е едва на 16. Подмамил я е, обладал я е, тялом и духом, и е направил дете. Дете с неговата кръв. Куин събра ръцете си, за да не треперят. Наполовина демон. Не е понесла да живее с него, с онова, което е сторил, и създанието, на което е дала живот. Затова напълнила джобовете си с камъни и влязла във водата, за да се удави. Какво е станало с дъщеря й? Попита Лейла. Умряла на 20, след като родила две дъщери. Едната от тях починала преди третия си рожден ден, а другата пораснала и се омъжила за Дънкан Кларк. Имали трима сина и една дъщеря. И тя, и съпругът ѝ, и най-малкият им син загинали, когато къщата им изгоряла. Другите деца оцелели. Значи аз съм от рода на Дънкан Кларк, каза Лейла. И някога през годините някой от тях си легнал с циганка от Стария свят, довърши си бил. Никак не е честно. Те са потомци на бял герой-магиосник, а ние произхождаме от семето на демона. Няма място за шеги, сопна се Куин. Но не е и повод да правим трагедия. Просто е факт. За Бога, Сибил, нима не разбираш какво означава това. Че създанието, което ни дебне навън, е мой, може би наш прапрадядо от преди десетина поколения. Че носим в себе си част от него. И ако през следващите няколко дни ми поникнат рога и опашка, много ще се ядосам. О, мамка му! Куин скочи на крака и застана срещу приятелката си. Спри най-сетне. Изнасилил е момичето и от семето му сме се появили ние, 3,5 века по-късно, но онова, което е посял, е довело до сегашните събития. Представи си, че сме тук не за да го спрем, не за да помогнем всичко да свърши, а за да им попречим да го спрат.
Да изиграем роля в нещо, което ще ги нарани. Ако разсъдъкът ти не беше замъглен от любов, щеше да проумееш, че това е глупава версия. Паническа реакция, гарнирана с голяма доза самосъжаление. Тонът на Сибил бе безмилостно студен. Не сме пионки в ръцете на някакъв демон. Няма изведнъж да преминем от другата страна и да се превърнем в тъмна сила, която се опитва да убие едно куче, за да докаже превъзходството си. Ние сме същите, които бяхме преди 5 минути, така че не се дръж като глупачка, стегни се. Права е. Не че си глупачка, уточни Лейла, а че сме такива, каквито сме. Ако всичко това може да послужи за нещо, трябва да намерим начин да го използваме. Добре. Ще се опитам да се науча да завъртам главата си на 360 градуса. Тъпо, отсече си бил. Сарказмът щеше да ти отива повече, Кю, ако не беше толкова разтревожена, че Кал ще те зареже заради големия надпис демон, който носиш на челото си. Стига. Изкомандва Лейла и Сибил само свира мене. Ако го направи, невъзмутимо продължи Сибил, значи не заслужава да се тързаеш заради него дори за миг. Във внезапно настъпилата тишина паднала цепеница се удари в решетката на камината и посипа искри. Разпечата ли приложенията? Попита Кал. Не, но... Куин замълча, поклащайки глава. Да ги разпечатаме сега, за да ги прегледаме и ние. Кал стана, хвана ръката и я поведе навън от стаята. Бива си те, обърна се Гейч към Сибил. Преди да му се озъби, той наклони глава. Това не беше просто сарказъм, а буквален или словесен шамар по лицето. Словесните са по-жестоки, но не оставят грозни белези. И от двата вида боли. Сибил се изправи. Ако я нарани, ще му откъсна онази работа и ще я хвърля на кучето. После излетя от стаята. Много е страшна, отбеляза Фокс. Не е единствената. Аз бих опекла топките му за десерт. Лейла се отправи към вратата след Сибил. Трябва да сготвя нещо за вечеря. Странно, но точно сега нямам никакъв апетит. Фокс хвърли поглед към Гейч. А ти? На горния етаж Кал изчака да влязат в кабинета, който в момента служеше за мъжка спалня, и я притисна с гръб към вратата. Първата целувка бе страстна, с привкус на гняв. Втората – отчаяна. А последната – нежна. Каквото и да си си втълпила за нещата между нас заради тази нова информация, избий си го от главата. Веднага. Разбрали? Кал. Бих заложил живота си, че онова, което ти казах тази сутрин, е истина. Обичам те. Нищо не може да го промени. Така че престани да се само съжаляваш или ще ме ядосаш. Не беше. Не е. Куин затвори очи, когато през нея премина вихър от емоции. Е, добре де, до някъде или изцяло. Когато прочетох файла, който ми изпратиха, просто... Краката ти се подкосиха. Разбирам. Но знаеш ли какво? Тук съм, за да ти помогна да се съвземеш. Кал повдигна ръка, свия в юмрук, после я разтвори. Разбрала, тя преглътна сълзите. Сложи длан върху неговата и пръстите им се преплетоха. Добре ли си вече? Не просто добре, отвърна Куин, а безкрайно благодарна. Да го разпечатаме и да видим какво имаме. Да. По-спокойна, тя огледа стаята, разхвърляните, несгънати завивки върху разтегателния диван, купчините дрехи. Приятелите ти са големи мърлювци. Да. Да, такива са. После заедно запристъпваха сред безпорядъка към компютъра. 19-та глава. В трапезарията Куин сложи разпечатки пред всички. На масата имаше купа пуканки, забеляза тя, бутилка вино, чаши и хартиени салфетки, сгънати на триъгълници. Знаеше, че всичко това е дело на Сибил. И че Сибил е направила пуканките за нея. Не като дар за помирение, между тях нямаше нужда от подмазване, за да се помирят. Просто така. Докосна рамото й, преди да седне. Извинявам се за голямата драма, започна Куин. Щом наричаш това драма, трябва да дойдеш в дома на родителите ми при някое семейно събиране. Фокси се усмихна, вземайки си шепа пуканки. И без кръв на демони, семейство Бариодел са способни да вдигнат врява до небето. Всички трябва да приемем, че от сега нататък демоничното начало ще се обажда от време на време. Куин си наля чаша вино. Не зная какви изводи ще си направи всеки от вас от това, но е нещо повече от всичко, което имахме досега. Разкрива пряка родствена връзка с другата страна. Сигурна ли си, че Лазарът стои се мъжът, изнасилил Хестър Дил? Попита Гейч.
че е забременяла от него. Куин кимна. Повярвай ми. Изживях го. Лейла смачка салфетката в ръката си, докато говореше. Не беше като проблясъците, които получават Кал и Куин, но... Може би кръвната връзка го обяснява. Не зная. Но зная какво и причини. Както и че е била девствена, когато... Онова същество я изнасилило. Фокс внимателно взе парчетата от салфетката, която бе накъсала, и подаде своята. Добре, продължи Гейч, сигурни ли сме, че той се създанието, което наричаме демон поради липса на по-подходяща дума? Този термин никога не му е допадал, намеси се Кал. Мисля, че всички сме убедени. Значи той си използва Хестер, за да посее семето си, да си осигури потомство. Ако е съществувал толкова дълго, колкото предполагаме, съдейки по разказите, които е чувал Кал, вероятно е правил същото и по-рано. Да, съгласи се Сибил. Може би от него са се пръкнали хора като Хитлер или Осама Бин Ладен, Джак из Корнвача, педофили и серийни убийци. Ако проследиш родословието, ще видиш, че е имало много самоубийства и насилствена смърт, особено през първите 100-120 години след Хестер. Мисля, бавно каза Куин, че ако успеем да направим по-задълбочено проучване за отделни личности, ще открием повече от средния брой убийства и психични отклонения в едно семейство. Нещо от по-близкото минало. Попита Фокс. Опасни семейни тайни. Не, доколкото зная. Имам смахнати и досадни роднини, както всеки, но никой от тях не е попаднал в затвор или лудница. То губи част от силата си. Фокс присви очи, докато прелистваше разпечатките. Не това е бил планът му, стратегията му. Разбирам от стратегии. Помислете. Той не е знаел какво крои Дент в онази нощ. Завел е Хестер, държал е съзнанието и под контрол, демоничното му тесто е било замесено, но не е знаел какво го очаква. Не е знаел, че Дент е готов за него и има свои планове, продължи Лейла. Разбирам на къде биеш. Мислил е. Възнамерявал е да унищожи Дент в онази нощ или поне да го засегне, да го прогони. После да завладее града, отново заговори Фокс, да получи каквото може да изкопчи от него и да продължи напред. Оставя потомство, преди да намери следващото място, където се кани да стори същото. Вместо това Дент успял да го спре и приспи, докато... Кал завъртя ръка и показа белега на китката си. Докато потомците му го събудят. Защо би го пожелал? Защо го е допуснал? Може би Дент е решил, че 3 века са достатъчно дълго време един демон да спи. Гейч си взе пуканки. Или не е можел повече да го възпира, сам и е повикал подкрепление. 10-годишни хлапета, промърмори Кал с презрение. Децата са по-склонни да повярват в нещо, което възрастните не могат да приемат. Или не искат, добави Сибил. По дяволите, никой не твърди, че всичко това е честно. Дал ви е каквото е могъл. Бързото зарастване на рани, прозренията ви за миналото, настоящето и бъдещето. Дал ви е камъка, на 3 части. И време да пораснете, добави Лейла. 21 години. Може би е намерил начин да доведе и нас тук, Куин, Сибил и мен. Защото не виждам логика да ме накара да се почувствам задължена да дойда в града, а после да ме плаши. Имаш право. Свитият на топка стомах на Куин се отпусна. Определено имаш право. Защо да плаши, когато може да подмамва? Наистина уместен въпрос. Мога да проуча родословието ти по-задълбочено, Кю. И да видя какво ще открия и аз за Лейла. Но на този етап ще бъде само губене на време. Знаем къде са корените. Сибил обърна един от листовете и смоли в начерта 2 линии на обратната страна. Тук са Джайлз Дент и Ан Хокинс, а тук Лазарът стои с излучестата Хестер. От всеки корен пониква дърво, което се разклонява. Нарисува ги бързо и просто. И в определен момент клоните на двете дървета се кръстосват. В хиромантията пресичането на линии е знак за сила. Тя завърши скицата, 3 клона, преплитащи се с други 3. Трябва да открием тази сила и да я използваме. Вечерта Лейла приготви нещо доста вкусно с пилешки гърди, задушени домати и зрял фасул. По взаимно съгласие насочиха разговора към други теми. Нормални, помисли си Куин, докато преминаваха от анализ на най-новите филми към мръсни вицове и пътувания. Всички имаха нужда от доза нормален живот. Гейч е този, който не се свърта на едно място, отбеляза Кал. Започна тези дълги самотни странствания още щом навърши 18. Не винаги са самотни.
Кал каза, че си бил в Прага. Куин се замисли. Бих искала да отида там. А защо не в Будапеща? Гейч погледна Сибил. Бях и там. Прага беше последната спирка, преди да отпътувам обратно насам. Сигурно всичко е приказно, отбеляза Лейла. Изкуството, архитектурата, храната. Така е. Дворецът, реката, операта. Успях да вкуся от атмосферата, но през повечето време работех. Долетях от Будапеща за игра на покер. Прекарал си времето си в така наречения източноевропейски Париж в игра на покер. Попита Куин. Не цялото, но по-голямата част. Продължи малко повече от 73 часа. Три дни покер. Веждите на Сибил подскочиха. Това не е ли нещо като болест? Зависи от гледната точка. Но нямаш ли нужда от сън, от храна, туалетна? Зачуди се Лейла. Бяха предвидени почивки. 73 часа беше реалното време траене на играта. Беше частна игра, в частен дом. Сериозни пари, сериозни мерки за сигурност. Печалба или загуба? Полюбопитства Куин. Тръгнах си доволен. Използваш ли дарбата си да предвиждаш бъдещето, за да печелиш? Попита си Бил. Би било измама. Да, но това не е отговор на въпроса. Гейдж взе чашата си, не откъсвайки поглед от очите й. Ако трябваше да си служа с измама, за да печеля на комар, щях да стана застраховател. Не е нужно да мамя. Заклехме се. Фокс вдигна ръце, когато Гейдж го изгледа намръщено. Щом сме въвлечени заедно в това, и те трябва да знаят как стоят нещата за нас. Когато разбрахме, че имаме необикновени дарби, тримата се заклехме, че няма да ги използваме, за да нараним или прецакаме някого. Държим на думата си. В такъв случай, обърна се Сибил към Гейдж, трябва да залагаш на конни надбягвания вместо на карти. Той се усмихна чаровно. Правил съм го, но обичам картите. Искаш ли да поиграем? Може би по-късно. Когато Сибил погледна Куин с виновно изражение, тя знаеше какво ще последва. Мисля, че трябва да продължим с обсъждането, започна Сибил. Имам въпрос, от който искам да тръгнем. Да си дадем още 15 минути. Куин стана. Да разчистим масата, да изведем кучето. Просто да се пораздвижим. 15. Кал докосна ръката й, докато се изправяше. Трябва да нагледам огъня и да донеса още дърва. Да продължим в хола, след като разтребим тук. Изглеждаме като обикновени хора, помисли си Кал. Просто група приятели, събрали се да прекарат заедно една зимна вечер. Гейдж бе преминал на кафе, което бе нещо обичайно. Кал не помнеше да си е позволявал повече от две питиета едно след друго от онази лятна вечер, когато бяха на 17. Фокс отново пиеше кока-кола, а самият той бе предпочел вода. Бистър ум, помисли си той. Трябваше и умът им да е бистър, ако искаха да намерят отговори на въпросите. Отново се бяха разделили на два лагера. Дали това бе машинално, дори неизбежно, запита се той. Трите жени, на дивана, Фокс, на пода с лъмп. Той бе седнал на стол, а Гейдж стоеше пред камината, сякаш готов да си тръгне, ако някоя тема не му допадне. Е! Сибил седна с свити крака и тъмните й очи обходиха стаята с поглед. Питам се какво е било първото събитие, което ви е подсказало, че нещо в града не е наред. След онази нощ на откритата местност, когато сте се прибрали у дома. Господин Гътри и вилицата. Фокс се протегна и опря глава в корема на лъмп. Беше сериозен знак. Звучи като заглавие на детска книжка. Куин го записа в бележника си. Ще ни разкажете ли? Хайде ти, Кал, предложи Фокс. Беше на рождения ни ден. През нощта, или по-скоро вечерта, бяхме доста изплашени. По-тежко беше да бъдем разделени, всеки в дома си. Придумах мама да ме пусне в боулинг центъра, за да си намеря занимание и защото знаех, че Гейдж ще е там. Тя не можеше да реши дали да ме накаже или не, продължи той с лека усмивка. За първи и последен път я видях да проявява нерешителност по подобен въпрос. Накрая все пак ми позволи да отида с баща си. Гейдж? Работех. Господин Хокинс ми даваше възможност да припечелвам по-малко джобни в центъра, сбърсане на маси и плотове или разнасяне на поръчки в барчето. Помня, че се почувствах доста по-добре, когато Кал влезе. После и Фокс. Не оставих родителите си на мира, докато не ми позволиха да дойда. Накрая баща ми отстъпи и ме доведе.
Мислех, че иска да поговори с бащата на Кал и бащата на Гейч, ако е в състояние. И така, Брайан. Господин Одел и баща ми седнаха до бара да пият кафе. На този етап държаха Бил, бащата на Гейч, на страна. На първо място, защото не знаеше къде съм ходил, каза Гейч. Нямаше смисъл да ми създават неприятности, преди да решат какво да правят. Къде беше баща ти? Попита си Бил. Наблизо. Зад кеглите. Беше трезвен за няколко часа и господин Хокинс му бе намерил някаква работа. Машината на втора писта, промърмори Кал. Помня. Изглеждаше обикновена лятна вечер. Тинейджери, по няколко колежани до пистите и видеоигрите. Цигарен дим, тътен от залата. На четвърта писта имаше 1-2-3 годишен мълчуган с семейството си. Разтърсваща сцена. Майката го изведе навън малко преди да се случи. Отпи глътка вода. Виждаше го, сякаш още бе пред очите му. Господин Гътри седеше на бара, пиеше бира и ядеше хот-дог и пържени картофи. Идваше веднъж в седмицата. Беше кротък човек. Продаваше подови настилки и имаше 2 деца в гимназията. Веднъж в седмицата той идваше в центъра, а жена му отиваше на кино с приятелки. Така бяха свикнали. Господин Гътри винаги си поръчваше хот-дог с картофки и пиваше порядъчно. Татко казваше, че пие тук, за да може да си казва, че не е било истинско напиване, щом не е в бар. Създаваше ли неприятности? Попита Куин, докато нахвърляше нова бележка. Никакви. Беше от кротките пияници, както казваше баща ми. Никога не беше ставал зъл или дори смешен. Във вторник вечерта господин Гътри влизаше, поръчваше си хот-дога, изпиваше 4-5 бири, гледаше игрите и си бъбреше с този онзи. Около 11 оставяше 5 долара бакшиш на бара и си тръгваше. Доколкото зная, през другите дни дори не близваше алкохол. Само във вторник. Купуваше яйца от нас, спомни си Фокс. 6 кафяви, всяка съботна сутрин. Както и да е. Наближаваше 10 часа и господин Гътри пиваше поредната бира. Тръгна между масите с нея, продължи Кал. Предположихме, че отива да постои зад пистите и да погледа състезанията. Няколко мъже хапваха бургери. Един от тях беше Франк Дипс, който държеше местния рекорд с отбора си и беше треньор на детската лига. Ние седяхме на съседната маса и ядяхме пица. Татко ни беше казал да си починем и си поделихме една. Дипс каза, хей, Гът, жената иска нов балатум в кухнята. Какво можеш да ми предложиш най-изгодно? А Гътри просто се усмихва. С стиснати устни, без да покаже зъб. После грабна една от вилиците на масата. Заби я право в гузата на Дипс, остави я забодена в лицето му и спокойно се отдалечи. Хората се разпищяха и разбягаха. Господи, онази вилица стърчеше от гузата на господин Дипс и по лицето му течеше кръв. А господин Гътри просто крачеше по край втора писта и пиеше бирата си. За да си даде миг време, Кал отпи голяма глътка. Баща ми настоя да излезем. Всички бяха обхванати от паника, освен господин Гътри, който очевидно бе луд. Твоят баща се погрижи за Дипс, обърна се Кал към Фокс. Помня как придържаше главата му. Дипс вече беше извадил вилицата и баща ти грабна купчината салфетки да спре кръвта. Целите му ръце бяха в кръв, докато ни откарваше у дома. Кал поклати глава. Гейдж дойде с мен, баща ми се погрижи за това. А самият той се прибра чак по светло. Чух го да влиза, мама го бе чакала. Казай, че са задържали Гътри и просто седи в килията си и се хили. Хилил се, сякаш случилото се е някаква голяма шега. По-късно, когато всичко свърши, дори не помнеше. Никой не помнеше много от нещата, станали през онази седмица, а дори и да помнеха, просто го загърбваха. Гътри никога вече не стъпи в центъра. Преместиха се следващата зима. Случи ли се нещо друго в онази нощ? Попита си Бил. Едно момиче беше изнасилено. Гейч остави празната си чаша над камината. Била с приятеля си на Док Стрит. Не спрял, когато му казала да спре и дори когато започнала да плаче и крещи. Изнасилил я на задната седалка на стария си Буик, а после я захвърлил край пътя и отпрашил. 2 часа по-късно се блъснал с колата си в дърво. Попадна в същата болница, в която бяха откарали и нея. Но той не оцеля. Домашен любимец нападна 8-годишно момче, добави Фокс. Около полунощ. Кучето спяло при детето всяка нощ от 3 години. Родителите се събудили от писъците му и когато влезли в стаята, също били нападнати.
Наложило се бащата да халоса животното с бейсболната бухалка на хлапето. После нещата станаха все по-страховити. През онази нощ, през следващата. Кал въздъхна дълбоко. После то вече не чакаше да се стъмни. Не винаги. Има повтарящ се модел, тихо заговори Куин и вдигна поглед, когато гласът на Кал я изтръгна от мислите й. Какъв? Освен че обикновени хора стават склонни към насилие или психиасват. Видяхме какво се случи с Лъмп. Ти току-що ни каза за друг домашен любимец. Имало и още подобни случаи. Сега твърдите, че първият инцидент, на който сте станали свидетели, е бил с мъж, изпил няколко бири. Може би нивото на алкохола в кръвта му е било относително високо, което означава, че не е бил съвсем на себе си. Умът не е остър, когато човек е в подобно състояние. Става по-податлив. Значи Гътри се е поддал толкова лесно на въздействието, защото е бил пиян или леко замаян? Фокс изправи гръб. Добра теория. Звучи много логично. Момчето, което изнасили гаджето си от 3 месеца, а после се блъсна с колата си в дърво, не е било пияно. Гейч поклати глава. Как се вписва това в модела? Сексуалната възбуда и незадоволеност често замъгляват разсъдъка. Куин потупа по бележника си с молива. Щом става дума за тинейджер, мисля, че е била достатъчна да го направи уязвим. Разумен довод. Кал зарови пръсти в косите си. Защо не го бяха забелязали сами? Мъртвите гарвани. На сутринта на рождения ни ден в онази година имаше 20 мъртви гарвани по цялата главна улица. Няколко счупени прозореца, в които се бяха блъскали, опитвайки да влязат през стъклата. Винаги сме смятали, че има някаква връзка. Но никой не пострада от това. Винаги ли започва така? Попита Лейла. Забелязвате ли нещо общо? Първото, което си спомням за следващия път, е как семейство Майерс намериха кучето на съседите си удавено в басейна в задния двор. После една жена беше оставила детето си заключено в колата и отишла на маникюр. В онзи ден беше над 35 градуса, добави Фокс. Някой чул детето да плаче и повикал полицията. Измъкнали го, но когато отишли да потърсят жената, тя заявила, че няма бебе. Не разбирала за какво говорят. Оказало се, че не е спала 2 нощи, защото малкото имало колики. Недостиг на сън, записа Куин. Знаехме, че отново се започва, бавно каза Кал. Знаехме го със сигурност в нощта на 17-тия ни рожден ден, когато Лиса Ходжис излезе от бара на ъгъла на главната и Батълфилд гола, както майка я е родила, и започна да стреля по минаващите коли с 22 калибровия пистолет, който носеше в чантата си. Ние пътувахме в една от колите, добави Гейдж. За щастие на всички мерникът и не беше точен. Улучите в рамото, напомни му Фокс. Прострелила те е. Гейдж нехайно се усмихна на Сибил. Одраскаме и бързо зарасна. Успяхме да й вземем пистолета, преди да рани още някого или да я блъсне кола, защото стоеше гола по средата на улицата. После предложи да ни духа. Говореше се, че била спец, но нямахме настроение да пробваме. Добре, от модела към теорията. Куин стана и замислено закрачи. Съществото, което ще наричаме Туис, защото е добре да има име, се нуждае от енергия. Всички ние сме изградени от енергия и Туис се нуждае от нея, за да се проявява, да действа. Когато излезе навън през времето, в което Дент не може да го удържа, първо търси най-лесните източници. Птици и животни, хора, които са най-уязвими. Когато стане по-силен, преминава нагоре по веригата. Не мисля, че начинът да го спрем е да забраним гледането на домашни любимци, започна Гейдж, алкохола, наркотиците и секса и да се погрижим всеки да се наспива добре нощем. Жалко, подхвърли си Бил, защото така бихме спечелили малко време. Продължавай, Кю. Следващият ми въпрос е как генерира енергията, която му е нужна? Страх, омраза, насилие, кимна Кал. Знаем това. Но не можем да спрем източника, защото тези емоции не могат да бъдат блокирани у хората. Те съществуват. Както и противоположностите им, така че можем да изградим хипотезата, че това са оръжията или контрамерките срещу него. Вие тримата ставате все по-силни с времето, както и той. Вероятно успява да складира част от тази енергия през периодите, в които спи. Следващия път може да започне по-рано и по-силно, отвърна Кал. Логично е.
Сега използва част от този запас, намеси се Лейла, защото не иска ние шестимата да устоим. Иска да разбие групата преди Юли. Сигурно е разочарован. Сибил взе чашата с вино, която бе държала в ръце по време на обсъждането. Знанието е сила, добре е да имаме логични теории и повече области за проучване. Но ми се струва, че трябва и да действаме. Нужна ни е стратегия. Имаш ли някаква, господин стратег? От мястото си на пода, Фокс се усмихна широко. Да. Веднага щом снегът се стопи достатъчно, за да може да се върви, трябва да отидем до свещения камък. Всички заедно. И да предизвикаме кучия син. Звучеше добре на теория. Различно бе, според Кал, когато се добавеше човешкият фактор, загрижеността му за Куин. Беше я завел там веднъж и бе изпаднал в транс, оставяйки я сама и уязвима. Тогава все още не бе наясно с чувствата си към нея. Знаеше, че няма избор и че много повече е заложено на карта. Но мисълта да я изложи на риск, съзнателно да я постави в центъра на всичко това заедно с себе си, не му даваше миг покой, сън не го ловеше. Крачеше из къщата, проверяваше ключалките, взираше се през прозорците за някаква следа от създанието, което ги дебне. Луната бе изгряла и снегът под нея имаше синкав блясък. Може би щяха да успеят да прокопаят път през него на следващия ден, да изровят колите. След ден-два да се върнат към живота, който минава за нормален. Вече знаеше, че ако я помоли да остане, просто да остане при него, ще отговори, че не може да остави Лейла и Сибил сами. Знаеше, че не ще успее да я убеди. Не можеше да я пази във всеки час от всеки ден и ако опита, щяха да започнат взаимно да се задушават. Докато пристъпваше през хола, забеляза, че в кухнята свети. Тръгна натам, за да угаси лампите и провери ключалките, и откри Гейдж, седнал да ради пасианс с чаша димящо кафе до куп разпилени карти. Който пие чисто кафе в един след полунощ, ще будува до сутринта. Никога не ми пречи да спя. Гейдж обърна карта и направи следващия си ход. Когато искам да спя, спя. Знаеш това. Какво е твоето обяснение? Мисля си, че походът през гората ще бъде дълъг, труден и кален, дори ако изчакаме цял месец. Както може би трябва да направим. Не. Червена шестица върху черна седмица. Търсиш начин да отидем без Куин. Всъщност, без трите жени, но най-вече без блондинката. Казах ти какво стана, когато отидохме за първи път. И после се е върнала обратно на двата си секси кръка. Вале с пътия върху дама Каро. Не се безпокоя за нея. Безпокоя се за теб. Кал рязко изправи гръб. До сега съм се справил с всичко, нали? Да. Но този път си загазил, Хокинс. Сериозно си хлътнал по русокосата и доколкото те познавам, първият и последният ти инстинкт ще бъде да я пазиш, ако възникне някаква опасност. Защо не? Кал нямаше нужда от кафе, но и без това се съмняваше, че ще заспи, така че си наля чаша. Нещо нередно ли има? Обзалагам се, че твоята блондинка може да се грижи за себе си. Не, че тревогите ти са безпочвени, Кал. Мисля, че ако някоя жена беше влязла толкова дълбоко под кожата ми, не бих я оставил да се справя сама в това изпитание. Проблемът е, че ще бъдеш принуден. Никога не съм искал да се чувствам така, каза Кал след миг. Това е една от главните причини. Добре ни е заедно, Гейдж. Виждам го. Не зная какво намира тя в смотаняк като теб, но явно и допада. Бихме могли да сме много по-щастливи. Чувствам, че бихме постигнали нещо голямо и истинско. Ако имахме възможност, ако имахме време, щяхме да създадем нещо заедно. Гейдж нехайно събра картите и ги разбърка с такава бързина, че се сливаха пред погледа. Мислиш, че този път с нас е свършено? Да. Кал погледна навън към студената синкава луна. Мисля, че това ще е краят ни. А ти? Доста вероятно. Гейдж раздаде по една ръка за Блек Джек. Но кой иска да живее вечно, по дяволите? Това е проблемът. Сега, когато открих Куин, мисълта за цяла вечност с нея е доста примамлива. Кал погледна обърнатата си карта, забеляза попа срещу тройката. Ти биеш. Гейдж с усмивка обърна деветка. Нещастник. 20-та глава. Кал се надяваше на седмица, две, ако може. А получи три дни. Природата отново провали плановете му, този път изстрелвайки температурите нагоре, до над 10 градуса.
Планините от сняг намаляваха и февруарското топене правеше потоците пълноводни и весели, а нощем, когато термометърът паднеше под нулата, се образуваше сив кав лед. Но 3 дни след като алеята му бе разчистена и жените се бяха върнали в къщата в центъра, времето се стабилизира. Потоците преливаха, но почвата попиваше по-голямата част от влагата. И нямаше повече причини да отлага похода до свещения камък. На бюрото си, докато Лъмп лежеше доволно изтегнат по гръб на прага с крака във въздуха, Кал се съсредоточи върху работата. Зимните състезания бяха в разгара си, а пролетните групи скоро щяха да започнат усилени тренировки. Знаеше, че скоро ще убеди баща си в ползата от автоматична система за отчитане на резултати в центъра и искаше да го притисне още веднъж. Ако се заемеха с това, системата щеше да работи с пълна пара за пролетната лига. Щеше да е нужна реклама и няколко демонстрации. Трябваше да обучат персонала, включително и себе си. Заради графика за февруари забеляза, че до сега през месеца е имало солиден оборот, дори малко повече от миналата година. Щеше да използва това като допълнителен кос. Срещу който баща му, разбира се, щеше да възрази, че щом нещата вървят добре така, защо е нужна промяна. Докато мислено провеждаше този разговор, Кал чу щракване, което означаваше, че е получил нов имейл. Отвори пощата си и видя адреса на Куин. Здравей, любов моя! Не исках да се обаждам, в случай че си затънал до гуша в нещо, което изисква цялото ти внимание. Позвани ми, когато се освободиш. Междувременно, следва информация от метеорологична служба Блек. Температурите днес ще достигнат 10 градуса под почти безоблачно небе. Минимални, около 5. Не се очакват валежи. Прогнозата за утре е за слънчево и още по-топло време. Ще добавя и очевидното, и в предния, и в задния двор тревите вече се показват. Трябва да бъдем реалисти, вероятно в гората има повече сняг и повече кал, но, скъпи, време е да метнем самарите и да тръгваме. Моят екип ще бъде готов и строен рано сутринта и ще донесе достатъчно провизии. Освен това Сип потвърди връзката на клона Кларк и в момента проследява някои разклонения на Кински, за да засече връзка. Мисли, че може да посочи няколко вероятности за мястото, където е живяла Ан Хокинс или поне където е родила. Ще ти кажа, когато се видим. Обади ми се веднага, щом можеш, за да отговориш дали утре става. Хе-хе-хе, Куин. Знаеш, че не искам само целувки, но ми се стори по-прилично да завърша така, отколкото си искам да наминеш и да се хвърлим в леглото. Въпреки, че това е истината. Последната част го накара да се усмихне, но от останалото в тила му се прокрадна главоболие. Можеше да отложи с още ден-два, и то съвсем честно. Не би могъл да очаква Фокс да зареже клиентите, с които има уговорки, и да не се яви в съда заради внезапно хрумване, и тя щеше да разбере. Но ако щеше да използва това и своя график, трябваше да го направи веднага. С известно раздразнение изстреля имейл до Фокс, за да го попита кога ще има време за похода до камъка. Раздразнението нарасна, когато получи светкавичен отговор. В петък става. Сутринта ми не е заета и мога да се освободя за целия ден. Е, мамка му. Кал потърка схванатия си тил. Щом електронната поща не му носеше късмет, щеше да отиде да се види с Куин лично в обедната си почивка. Докато Кал се готвеше да затвори, на прага на офиса застана Бил Търнър. Завинтих чинията в дамската туалетна долу, а течът от фризера беше само заради Маркуч, който трябваше да се смени. Благодаря, Бил. Кал наметна шубата си. Трябва да свърша няколко неща в града. Няма да се забавя повече от час. Добре. Питах се дали. Бил потърка брадичката си и отпусна ръка. Мислиш ли, че Гейдж ще намине тези дни? Или? Дали да отскоча до къщата ти да поговоря с него? Между чука и наковалнята, помисли си Кал и спечели малко време, докато нагласяше под платата. Не зная дали се кани да намине, Бил. Не е споменавал. Мисля. Добре, слушай, аз бих му дал малко време. Според мен трябва да изчакаш, преди да предприемеш първия ход. Зная, че искаш. Добре. Всичко е наред. Оценявам го. Подяволите. Промърмори Кал под носа си, когато Бил се отдалечи. После, мамка му. Докато излизаше. Трябваше да застане на страната на Гейдж, нали? Как иначе? С очите си бе виждал резките от колана на Бил по гърба на приятеля си, когато бяха деца.
Но все пак бе станал свидетел и на преобразяването на Бил, по десетки начини през последните няколко години. А нима преди малко не бе доловил болката, вината и дори мъката върху лицето му? Знаеше, че както и да постъпи, ще се чувства виновен и ядосен. Тръгна право към Куин. Тя отвори вратата и рязко го дръпна през прага. Преди Кал да каже дума, ръцете й обгърнаха врата му и устните й жадно се впиха в неговите. Надявах се да си ти. Добре, защото Грег, момчето от кабеларката, щеше да е доста изненаден, ако го бе посрещнала така. Симпатяга е. Ела в кухнята. Току-що слязох да направя кафе. И трите работим по разни проекти горе. Получи ли имейла ми? Да. Значи се разбираме за утре. Куин хвърли поглед назад, докато посягаше към кафето. Не, утре не става. Фокс ще се освободи едва в петък. О! Устните й леко се нацупиха, но само за миг. Е, добре, значи в петък. Ние продължаваме да четем, да проучваме и работим. Сип мисли, че вероятните места, на които може да е живяла. Какво? Попита тя, когато забеляза изражението му. Какво има? Добре. Кал се отдръпна на няколко крачки, а после се върна обратно. Добре, просто ще го кажа. Не искам отново да идваш там. Просто замълчи за минута, каза той, когато видя устните и гневно да помръдват. Иска ми се да имаше начин да те спра, да оспоря факта, че трябва да отидем и шестимата. Зная, че си част от всичко това и че трябва да дойдеш до свещения камък. Зная, че ще има още събития, в които участието ти е неизбежно, и ми се иска да не беше така. Но колкото и да искам да не си замесена, Куин, и да стоиш на безопасно място, докато всичко свърши, зная, че просто не е възможно. Имаш право да ми се сърдиш, ако желаеш. Тя изчака няколко мига. Обядва ли си? Не. Какво общо има? Ще ти направя сандвич. Рядко отправям подобно предложение. А защо го отправяш сега? Защото те обичам. Свали пълтото си. Радвам се, че ми го казваш, започна тя, отваряйки хладилника за продуктите. Че чувстваш нужда да го споделиш с мен. Ако бе опитал да ме накараш да стоя на страна, ако беше излъгал или потърсил начин да ме разубедиш, чувствата ми щяха да са различни. Отново щях да те обичам, защото май е неизбежно, но щях да съм бясна и още по-лошо, разочарована от теб. Щом нещата стоят така, Кал, изпитвам искрена радост и голяма доза самодоволство, че главата и сърцето ми се сработиха добре и избраха идеалния мъж. Идеалният за мен. Тя разряза сандвича на два еднакви триъгълника и го сложи пред него. Искаш ли кафе или мляко? Ти нямаш мляко, а бяла вода. Кафе, с удоволствие, благодаря. Кал отхапа от плешкото месо и швейцарското сирене с зелена салата между две филии и пълнозърнест хляб. Сандвичът е вкусен. Дано не добиеш навик да искаш подобно обслужване. Куин хвърли поглед към него, докато наливаше кафе. Трябва да тръгнем рано в петък, нали? Призори? Да. Той докосна бузата и със свободната си ръка. Още щом се съмне. Щом му бе провървяло с Куин и дори бе получил обяд, Кал реши да поговори откровено и с Гейдж. Когато двамата слъм влязоха в къщата, усети мирис на готвено. Продължавайки навътре, откри Гейдж в кухнята да отпива глътка бира, докато разбърква нещо в тенджерата. Заел си се да готвиш. Чили. Огладнях. Фокс се обади. Казва, че ще заведем дамите на поход в петък. Да. Тръгваме Призори. Ще бъде интересно. Не търпи повече отлагане. Кал сипа храна в купичката на лъмп, преди да си вземе бира. Както и това, помисли си той. Трябва да поговорим за баща ти. Видя лицето на Гейдж да застива. Просто стана каменно. Той работи за теб. Бизнесът си е твой. Аз нямам какво да кажа. Имаш пълното право да страниш от него. Не твърдя нещо друго. Просто ти казвам, че пита за теб. Иска да те види. Слушай, трезвен е от 5 години, а дори и да беше от 50, няма как да промени онова, което ти е причинил. Но градът е малък, Гейдж, не можеш вечно да го избягваш. Мисля, че има неща, които трябва да ти каже, и е по-добре да го изслушаш и да приключиш. Това е. Неслучайно Гейдж изкарваше прехраната си с покер. Сега пролича по лицето и гласа му, напълно безизразни. Аз мисля, че трябва да се откажеш от ролята си на посредник. Никой не те е карал да влизаш в нея. Кал протегна ръка напред за помирение. Добре.
Старецът е стигнал до задънена улица с мен. Не може да изкупи вината си, Кал. Не давам пукната пара за разкаянието му. Добре. Не се опитвам да те убедя, че грешиш. Просто ти казвам. Докато стоеше до прозореца в петък сутринта и гледаше как светлината на фаровете разкъсва полумрака преди разсънване, Кал осъзна, че е изминал точно месец, откакто Куин бе спряла с колата си пред къщата му за първи път. Как бе възможно толкова много неща да се променят за толкова кратко време? Преди по-малко от месец я бе завел в гората. До свещения камък. През тези кратки седмици от най-краткия месец бе узнал, че е писано не само той и двамата му кръвни братя да се изправят срещу заплахата. Сега имаше и три жени, въвлечени колкото тях. И той бе отчаяно влюбен в едната. Остана на мястото си, докато я видя да слиза от пикапа на Фокс. Светлите й коси се подаваха, разпилени под тъмната шапка. Носеше ярко-червено яке и изтъркани туристически ботуши. Видя усмивката й, когато каза нещо на Сибил и дъхът й се издигна на облаци в студения утринен въздух. Тя знаеше достатъчно, за да се страхува, Кал разбираше това. Но не допускаше страхът да диктува действията й. Надяваше се да може да каже същото за себе си сега, когато имаше много повече за рискуване. Имаше нея. Продължи да се взира навън, докато чу Фокс да отключва входната врата с своя ключ и отиде да ги посрещне и да събере багажа си. Мъгла пълзеше по земята, скована от нощния студ и твърда като камък. Кал знаеше, че до пладне пътеката отново ще стане разкалена, но за сега се вървеше лесно и бързо. На места все още имаше сняг и той различи стъпките на елените, които бродеха из горите, за радост на Лейла. Ако някой от шестимата бе неспокоен или изплашен, добре го прикриваше, поне в началото на похода. Беше толкова различно от онзи юлски ден преди години, когато с Фокс и Гейдж бяха поели по тази пътека. Нямаше радио, от което да гърми рап или хеви метал, нямаше пакети Литъл Дебис и невинно детинско вълнение заради един откраднат ден и нощта, която щеше да последва. От онази нощ и тримата вече не бяха невинни деца. Кал неволно повдигна ръка към лицето си, където някога очилата се плъзгаха надолу по носа му. Как си, капитане? Куин го настигна и леко го смушка. Добре. Просто се замислих за онзи отдавнашен ден. Горещината, зеленината, скапаното радио, което Фокс беше домъкнал. Лимонадата на майка ми, пакетираните сладкишчета. Всички бяхме плувнали в пот, добави Фокс зад него. Е, вече стигнахме до Хестърспул, каза Гейч и прекъсна спомените. Водата напомни на Кал по-скоро за тресавище, отколкото за хладното и забранено езеро, в което с приятелите му бяха скочили толкова отдавна. Представи си как влиза сега и затъва в тинята все по-дълбоко, докато никога вече не види светлина. Спряха за почивка, както тогава, но този път имаше кафе вместо лимонада. И тук са идвали елени. Лейла посочи към земята. Това са следи на елени, нали? Някои са на елени, отвърна Фокс, други – на еноти. Побутна я по ръката да се обърне и показа няколко стъпки в кълта. Еноти. Тя се усмихна и се наведе да ги погледне по-отблизо. Какво друго има в тази гора? Диви пуйки, а понякога, макар и главно на север, можеш да видиш и мечка. Лейла бързо се изправи. Мечка. Главно на север, повтори той, но реши, че това е достатъчен повод да хване ръката й. Сибил приклекна до езерото и се загледа във водата. Малко е студено за къпане, отбеляза Гейч. Хестър се е удавила тук. Тя вдигна глава и погледна Кал. В онзи ден, когато сте влезли, ти си я видял. Да, видях я. И двамата с Куин сте я видели в съзнанието си, а Лейла, в съня си, и то много живо. Тогава. Може би и на мен ще ми се разкрие нещо. Мислех, че дарбата ти е да надникваш в бъдещето, не в миналото, изтъкна Кал. Да, но все пак получавам вибрации от хора или места, които са силни. А ти? Погледна Гейч. Може да събудим нещо в тандем. Готов ли си? Без да каже нищо, той протегна ръка. Сибил я хвана и се изправи. После заедно се вгледаха в неподвижната кафява повърхност. Водата се развълнува и разпени. Започна да се върти, да се надигат вълни с бели гребени. Зазвуча рев на море, увлечено в любовна игра с дива ярост на буря. Нечия ръка се показа и се вкопчи с ногти в брега. Хестър изскочи от водовъртежа, с мъртвешки бледа кожа, с пластени мокри коси и изцъклени тъмни очи. После оголи зъби, от усилие или лудост.
Сибил се чу да крещи, докато ръцете на Хестър Дил се разтваряха, за да я обгърнат и повлекат към въртящата се кафява вода. Сип! Сип! Сибил! Тя смъка се отдръпна и се озова притисната в ръцете не на Хестър, а на Гейдж. Какво беше това, по дяволите? Щеше да влезеш във водата. Тя остана на мястото си и усети как сърцето й се разтоптя до неговото, докато Куин притискаше раменете й. Сибил хвърли поглед към повърхността на езерото. Никак нямаше да е приятно. Трепереше неудържимо, но успя да впечатли Гейдж с изненадващо спокойния си глас. Ти видя ли нещо? Попита го Сибил. Водата се надигна и тя изскочи. Ти залитна към нея. Сграбчи ме. Сякаш искаше. Да ме прегърне. Така ми се стори, но не бях достатъчно съсредоточена, за да отгадна чувствата й. Може би ако опитаме отново. Трябва да тръгваме, прекъсна Якал. Продължи само минута. По-скоро близо 15, поправи я Фокс. Но. Сибил се отдръпна от Гейдж, когато осъзна, че все още е в прегръдката му. За теб толкова дълго ли беше? Не. Само миг. Не. Лейла подаде още една капачка от термос с кафе. Спорехме дали да ви върнем и как да го направим. Куин каза, че е по-добре да ви оставим още няколко минути, че понякога е нужно известно време за загрявка. Е, стори ми се, че цялата случка продължи минута, не повече. И не приличаше на нищо преживяно досега. Сибил отново погледна Гейдж. Не, не приличаше. На твое място скоро не бих и помислил за влизане във водата. Предпочитам хубав син басейн с плаващ бар. С много екзотични коктейли. Куин потърка ръката на Сибил. Като през пролетната ваканция 2000-та година. Сибил стисна ръката й. Добре съм, Кю. Аз черпя първите маргарити, когато всичко това приключи. Готови ли сте да продължим? Попита Кал. Вдигна раницата си, обърна се и поклати глава. Не бива. Тръгваме от езерото, в което витая дух, за да продължим през демоничната гора. Куин успя да се усмихне. Какво лошо има? Пътят не е от тук. Той посочи към разкалената пътека. Не е в тази посока. Примигна от слънцето, докато изваждаше скаутския компас от джоба си. Мисли ли си някога да се снабдиш с съвременен GPS? Попита Гейдж. Това върши работа. Вижте, трябва да тръгнем на запад. Тази пътека води на север. Дори не би трябвало да е там. Не е. Очите на Фокс се присвиха, изразът им стана мрачен. Няма пътека, само хръстелаци. Не е истинска. Пристъпи от крак на крак и посочи на запад. Натам. Трудно се различава, всичко е в кал, но... Лейла пристъпи напред и хвана ръката му. Добре, добре. Така е по-добре. Устремил си се право към дебело дърво, предупреди го си бил. Което не е истинско. Все още хванал ръката на Лейла, Фокс тръгна напред. Образът на огромния дъб изчезна, когато той мина през него. Хубав номер. Куин въздъхна. Е, значи Туис не иска да стигнем до камъка. Ще го имам предвид. Аз също. Кал я задърпа за ръката след себе си. Компасът е у мен. Един поглед назад бе достатъчен, за да накара приятелите си да се строят в колона, Фокс, в центъра, Гейдж, отзад, а жените, между тях. Веднага щом пътеката стана достатъчно широка, Куин застана до Кал. Така ще стават нещата, Кал. Тя погледна назад, за да се увери, че другите жени са последвали примера и са застанали до партньорите си. Свързани сме по този начин, Кал. Двама по двама, по тройки и цялата шесторка. Каквито и да са причините, така е. Приближаваме се към нещо. Не зная какво е, но водя всички ни право към него. Всеки от нас върви на двата си крака, Кал. Тя му подаде бутилката вода, която носеше в джоба на якето си. Не зная дали те обичам, защото си толкова отговорен, или въпреки това. Няма значение. Щом ме обичаш, може би трябва да помислим върху идеята да се оженим. Добра е, каза тя след миг, ако искаш да знаеш мнението ми. Искам. Глупаво е, помисли си той, глупав начин да направиш предложение и крайно неподходящо място. Но не знаеха какво ги очаква в следващите мигове и му се струваше разумно да се държат за това, което имат, здраво и силно. Съгласен съм с теб. Във връзка с тази идея ми хрумва е, че майка ми ще иска традиционна сватба, с голямо, пищно тържество. Случайно и аз си помислих същото.
Как е тя с комуникациите по телефон и имейл? Справя се доста добре. Чудесно! Ще я свържа с моята, за да се заемат заедно с подготовката. Как е графикът ти за септември? Септември. Куин се загледа в зимната гора и проследи катеричка, която пъргаво се изкачи по ствола на едно дърво и се шмугна сред гъстите клони. Сигурно в холо е много красиво през септември. Все още зелено, само тук там изпъстрено с есенни цветове. Мислех си за по-скоро. Например, през април или май. Преди юли, помисли си Кал. Преди юли, когато можеше да настъпи краят на всичко, което познава и обича. Нужно е време за организиране на това голямо, пищно тържество, отвърна Куин. Когато го погледна, той се увери, че напълно го разбира. След като го победим, още един повод за празнуване. Ще бъдем. Замълча, когато Кал сложи пръст на устните й. Звукът отекна ясно в настъпилата тишина. Влажно гърлено ръмжене раздвижи въздуха и по гърба на Кал пробягнаха тръпки. Кучето се сви на кълбо на земята и заскимтя. Този път и Лъмб го чува. Кал направи малка крачка в страни и Куин се озова между него и Фокс. Не мисля, че имаме късмет и е просто мечка. Лейла прочисти гърлото си. Както и да е, трябва да продължим. Какъвто и образ да приеме и колкото и да не иска да стигнем до мястото. Тук сме, за да му разкажем играта, довърши Фокс. Хайде, Лъмб, тръгвай с мен. Кучето потрепери при командата на Кал, но стана и търкайки се в краката му, запристъпва по калната пътека към свещения камък. Вълкът, създание, което Кал никога не би нарекал куче, стоеше на пътеката, там, където се излизаше на откритата местност. Беше голям и черен, с очи, приличащи на човешки. Лъмб направи плах опит да отвърне на тихото, предупредително ръмжене, а после страхливо се спря до Кал. И през него ли ще минем? Попита Гейчиз отзад. Не е като фалшивата пътека. Фокс поклати глава. Не е истински, но е там. Добре. Гейч посегна да свали раницата си. Животното скочи. Сякаш лети, помисли си Кал, маса мускули и зъби. Сви ръце в юмруци, за да се защитава, но нямаше от какво. Почувствах. Куин бавно отпусна ръцете, които бе повдигнала пред лицето си. Да, не беше само студът, не и този път. Кал хвана ръката и я придърпа към себе си. Имаше и тежест, само за секунда, и материя. Не сме усещали нещо подобно друг път, дори през седемте. Фокс огледа гората. В каквото и да се е преобразявал Туис, каквото и да сме виждали, не е било реално присъствие. Винаги само си е играл с нервите ни. Може да приеме материална форма, за да ни нарани физически, изтъкна Лейла. И да пострада. Зад нея Гейч извади 9 мм глок от раницата си. Предвидливо, хладно отбеляза си бил. За Бога, Гейч, откъде се здоби с това? Той повдигна вежди срещу Фокс. Познавам някои хора във Вашингтон. Ще стоим тук и ще треперим, или отиваме до камъка? Не го насочвай срещу никого, каза Фокс с умоляващ тон. Предпазителят е спуснат. Така говорят всички, преди неволно да пръснат черепа на най-добрия си приятел. Пред тях се разкриха местността и камъкът. Господи, колко е красив! Прочувствено каза си бил в захлас, докато пристъпваше към него. Не е възможно да е творение на природата, твърде съвършен е. Мисля, че е изсечен за свещени ритуали. И е топъл. Пипнете го. Камъкът е топъл. Заобиколи го. Всеки с малко по-развити сетива може да почувства, че това място е светилище. Чие? Недоверчиво попита Гейч. Онова, което изскочи от тук преди 21 години, не беше никак светло и добронамерено. Но не беше и само тъмно. Почувствахме и двете. Кал погледна Фокс. Видяхме и двете. Да, обаче огромната черна маса погълна цялото ни внимание, когато полетяхме във въздуха като от взривна вълна. Но другият ни даде повечето от силата си, така мисля. Прибрах се не само без дръскотина, а и с идеално зрение и невероятно силна имунна система. Дръскотините по ръцете ми изчезнаха, както и всякакви синини от схватки. Фокс свира мене. От тогава не съм боледувал нито ден. А ти? Обърна се си бил към Гейч. Някакво чудотворно изцеление. Никой от трима ни нямаше белези след взрива, започна Кал. Без увъртане, Кал. Никакви тайни в екипа. Старият ме бе налагал с колана си предишната вечер. Имаше този навик, когато се напие.
Когато дойдох тук, целият ми гръб беше в резки, но не и когато си тръгнах. Разбирам. Сибил задържа погледа му за няколко мига. Факт е, че сте получили защита и необикновените ви дарби са ви помагали да браните своята територия, така да се каже. Иначе щяхте да бъдете просто три беззащитни хлапета. Чист е, изтъкна Лейла и накара всички да погледнат към камъка, където бе застанала. Такова усещане имам. Не мисля, че някога е бил използван за жертвоприношения. Няма следи от кръв и смърт, нищо от мрака. Струва ми се чист. Виждал съм кръв по него, започна Гейдж. Виждал съм го да гори. Чувал съм писъци. Предназначението му е друго. Може би той си иска това. Куин сложи длан върху камъка. Да го оскверни, да опорочи силата му. Ако успее, ще го притежава, нали? Кал? Да. Ръката му се спря над нейната. Готова ли си? Когато тя кимна, ръцете им се съединиха върху камъка. Отначало бе само Куин. Само смелостта в очите й. После светът пое назад, 5 години, 20, и той видя момчето, което бе тогава, с приятелите си, да прокарва острието по китката си в обед за братство. Бързо продължи през десетилетията и столетията, до пламъците и писъците, които отекваха, докато камъкът стърчеше хладен и бял сред надигналия сеят. До края на друга зима, когато Джайлз Дент стоеше Сан Хокинс, където сега бяха той и Куин. Думите на Дент зазвучаха от устата му. Имаме време само до лятото. Не мога да променя това, дори заради теб. Дългът е по-важен дори от любовта ми към теб и живота, който създадохме. Докосна корема й. Най-много ми се иска да съм до теб, когато те се появят на бял свят. Позволи ми да остана, любими. Аз съм пазителят. Ти си надеждата. Не мога да унищожа звяра, а само да го възпра за известно време. Освен това не те напускам. Не е смърт, а безкрайна битка, война, която само аз съм в състояние да водя. Докато потомците ни сложат край. Ще имат всичко, което мога да им дам, кълна се. Ако победят в своето време, ние с теб отново ще бъдем заедно. Какво да им кажа за баща им? Че е обичал майка им и тях с цялото си сърце. Джайлз, той има образ на човек. Човек може да бъде ранен, да умре. То не е човек и не е по силите ми да го унищожа. Това ще бъде дългът на онези, които ще дойдат след нас. И то ще остави потомци. Не чрез любов. Няма да бъдат такива, каквито иска. Няма да ги притежава, ако не желаят да се подчинят на волята му, дори няма да ги познава. Аз ще се погрижа. Не съм първият, Ан, а последният. Онези, които ще продължат рода ни, са бъдещето. Ан притисна ръка към корема си. Ритът все по-бързо, прошепна тя. Кога, Джайлз, кога ще свърши това? Всички наши минали животи, изпълнени с радост и болка. Кога най-сетне ще намерим покой? Бъди моето сърце. Той повдигна ръката и към устните си. Аз ще бъда твоята смелост. И отново ще се намерим. Сълзи потекоха по лицето на Куин, докато образите избледняваха. Ние сме всичко, което имат. Ако не намерим начин, ще останат разделени завинаги. Почувствах разкъсващата болка в сърцето й. Той вярваше в онова, което е сторил и ще стори. Вярваше в нас, въпреки че не можеше да ни види ясно. Не мисля, че ни виждаше, не всички. Кал се огледа наоколо. Неясно. Беше само вяра. За него е била достатъчна. Гейдж пристъпи от крак на крак. Аз имам малко повече доверие на този глок. Не вълкът, а момчето стоеше в края на откритата местност. С широка, зловеща усмивка. Повдигна ръце и показа ногти, остри като на звяр. Притъмня като поздрач. Хладният въздух стана мразовит. И в зимното небе отекнаха гръмотевици. С светкавично движение, толкова неочаквано, че Кал не успя да го спре, лъмп скочи. Създанието с образ на момче избухна в писклив смях и се покатери на близкото дърво като маймуна. Но Кал го бе видял, само за миг бе съзрял изненада и нещо, което може би бе страх. Застреляй го. Изкрещя Кал на Гейдж, втурвайки се да хване лъмп за нашийника. Застреляй копелето. За Бога, нима наистина мислиш, че куршум ще. Въпреки възраженията на Фокс, Гейдж стреля. Без колебание се прицели в сърцето. Куршумът изсвистява въздуха и се заби в дървото. Този път ужасът на момчето не обягна на никого. Война, болка и ярост огласи местността и разтърси земята. С безмилостна точност Гейдж изстреля пълнителя в него.
То се преобрази, порасна и се превърна в нещо огромно, черно и страховито, което се надигна над Кал, докато той отстояваше територията си и се опитваше да удържи кучето си, което се дърпаше и лаеше като побесняло. Вонята и студът, стоящи от създанието, се стоварваха върху него като камъни. Все още сме тук, извика Кал. Това е нашето място, а твоето е фада. Залитна, блъснат от вълна оглушителен тътен и брулещ вятър. Най-добре презареди, стрелецо, изкомандва си бил. Знаех си, че трябваше да си купя гранатомет, отвърна Гейч и сложи нов пълнител. Това място не е твое. Отново изкрещя Кал. Вятърът заплашваше да го повали, да разкъса дрехите и кожата му като хиляди ножове. Сред писъците чу изстрели яростта, която излъчваше създанието, се впи в гърлото му като ногти. Куин зае бойна поза от едната му страна. Фокс го подпря с рама от другата. Застанаха в редица, шестимата. Всичко тук е наше, заговори той. Нашето място и нашето време. Нямаш власт над кучето ми, нито ще завладееш града ми. Разкарай се, намеси се Фокс, наведе се и взе камък. Запрати го, сякаш хвърля гюле. Хей, имаме пистолет. Усмивката, с която Фокс се обърна към Гейч, бе широка и издаваше ярост, като тази на брулещия ги вятър. Замеренето с камъни е унижение. Ще разклати самочувствието му. Тук ще умрете. Не беше глас, а приливна вълна от звуци и вятър, който ги повали на земята и ги разпиля като кегли. Да бе, разклати го, друг път. Гейч се надигна на колене и отново стреля. Ти ще умреш тук, спокойно каза Кал, докато другите по примера на Фокс хвърляха камъни и съчки. Огън запълзя из местността, с пламъци като ледени късове. Надигна се дим на зловонни облаци, докато създанието даваше воля на гнева си. Ти ще умреш тук, повтори Кал. Извади ножа си от калъфа, втурна се напред и го заби в врящата черна маса. Той спищя. Би го нарекал писък, въпреки че звукът издаваше колкото болка, толкова ярост. Кал усети прилив на сила в ръката си, която я разтърси и навлезе в него като острие с два ръба от изгарящ огън и непоносим студ. После го тласна през дима като изстрелено с прашка камъче. Останал без дъх, с кости, вибриращи от удара при падането, той се изправи. Ти ще умреш тук. Този път, докато изричаше думите, стисна ножа и се втурна напред. Създанието, което бе вълк, момче, мъж и демон, го погледна с очи, пълни с омраза. И изчезна. Но не днес. Огънят угасна и димът се разсея, когато той се наведе и си поедах. Някой да е пострадал. Добре ли са всички? Куин. Хей, Лъмп, чакай. Кал едва не падна по гръб, когато Лъмп скочи, сложи лапи на раменете му и го близна по лицето. Носът ти кърви. Куин бързо допълзя на четири крака и се хвана за ръката му, за да се изправи. Кал. Ръцете й обходиха лицето и тялото му. О, господи, Кал, никога не съм виждала толкова смела и толкова безразсъдна постъпка. Да, добре. С предизвикателно движение той изтри кръвта. Ядоса ме. Ако това са възможностите му, не може да се мери с нас. Не ни причини нищо, което да не може да се излекува с голямо питие и гореща вана, реши си бил. Лейла, добре ли си? Да. С гневно изражение Лейла потърка парещите си бузи. Добре съм. Хвана протегнатата ръка на Фокс и се изправи. Изплашихме го и избяга. Нещо повече. Наранихме го. Куин колебливо вдиша и издиша два пъти, а после, почти като Лъмп, връхлетя Кал. Добре сме. Всички сме добре. Беше страхотен. Невероятен. О, господи, дай ми голяма целувка. Докато тя се смееше и плачеше, той всмука устните й. Притисна я към себе си, разбрал, че от всички отговори, които са им нужни, за него кои не първият. Това нямаше да бъде краят им, осъзна Кал. Ще го победим. Побутна я назад, за да я погледне в очите. Неговите бяха спокойни, съсредоточени и ясни. Никога по-рано не съм вярвал истински. Но вече вярвам. Зная го. Куин. Долепи устни до челото й. Ще го победим и ще се оженим през септември. Да, по дяволите. Отново обви ръце около него и за сега това бе достатъчна победа. Достатъчна да го крепи до следващия път. А следващия път със сигурност щяха да са по-добре въоръжени. Да си вървим у дома. Походът е дълъг, а имаме доста работа. Куин остана в прегръдката му още миг, а той погледна над главата и към братята си.
Гейч кимна и прибра пистолета в раницата си, метна я на гръб и тръгна през откритата местност, обратно към пътеката. Слънцето грееше ярко над тях, вятърът бе отихнал. Поеха през зимната гора, трима мъже, три жени и едно куче. На своята земя свещеният камък остана безмълвен и очакващ за връщането им.